и кумар. Великите поеми на Индия. Разбира се, тези няколко капки от океана не могат да потеглят след себе си самия океан, но могат да покажат какъв е той на цвят и вкус. Двата велики епоса на Индия, Махабхарата и Рамаяна, превъзхождат по размер 18 пъти Илиадата и Одисеята, взети заедно. Надвишават по обем епосите на всички европейски народи но те не са нито началото, нито краят на индийската литература, която съществува близо 4 хилядолетия. Къде е мястото на тия два върха в цялата планинска верига? Научните изследвания отнасят началото на мезолитната и неолитната култура в Индия към четвъртото хилядолетие преди нашата ера. Последните разкопки край Моханджодаро в долината на Инд и в Харапа откриха безспорни паметници на медно-бронзова цивилизация от средата на третото хилядолетие Перена съперник на цивилизацията в Месопотамия и Египет. Планирани градове, водопровод, канализация, произведения на изкуствата и писменост, която за жалост още не е разчетена. Тази цивилизация, наричана от индийските учени Харапа култура, започва да запада към средата на второто хилядолетие и няколко столетия по-късно. Била напълно заличена от нашествениците индоарийци, които нахлули от към иранското плато. Голям брой скелети в Мохан Джударо свидетелствуват за едно колосално клане. Бойният успех на арийците е отразен в някои от химните на ведите, техните свещени книги. Индоарийците са почитали богове, олицетворяващи различни природни стихии. Върховен бог е бил грамовержецът Индра, една аналогия на древногръцкия Зевс. Агния е бил бог на огъня, приемател на жертвоприношенията. Варуна, крепител на космическото равновесие, бог на водите, владетел на океана. Марута, бог на вятъра. Майка на боговете е Адити, олицетворение на безкрайната вселена. Главен обект на преклонение и възхвала е бил Индра, който освен с гръмове е дарявал древните индийци с роса и дъжд. Цял раздел от ведите е изпълнен с химни в чест на Индра. Думата веда ще рече знание. Свещената книга на индуарийците се е състояла от четири части Ригведа, Яджурведа, Самаведа и Адхарваведа, сборник от заклинания и магически формули. Най-важна от тях е Ригведата. Съдържа 1028 стихотворни текста. Техният език е удивителен по своята яснота, сочна образност и богатство на интонацията. Наред с молитвените песнопения, пред нас се разкрива битието на едно патриархално общество, занимаващо се с земеделие и скотовътство, отнасящо се към живота действено и обективно. Земната история и небесната история не са отделени. Боговете влизат помежду си в същите отношения, в каквито и хората. Това, което певецът говори за Индра, може спокойно да се отнася и за неговия племенен вожд. И не е чудно, че някои химни прерастват в чисти литературни жанрове, като епос, лирика и драма. Смята се, че ведическите химни са били създадени в края на второто и началото на първото хилядолетие, ПРНЕ и предхождат с няколко века персийската авеста. В тях не се споменава великата троица на по-късните древноиндийски божества – Брама, Вишно и Шива. Липсва вярването в прераждането на душите. Кастите още не са съществували и не са канонизирани. Поклонниците не са ползвали идоли, нито други изображения на боговете. Ако всички религии твърдят, че Творецът е създал човека по своя образ и подобие – със сигурност може да се каже, че древните индийци са създали боговете си по свой образ и подобие и са ги почитали в той им вид. Дали това не е първопричината дълги векове по-сетне, тъй до днес индиецът да вярва, че Бог е вътре в него и следи всичките му постъпки. Ведите, като първи писмени паметници на индоевропейската група езици, разкриват най-важната тенденция на индийския поглед към света склонността към неговото философско осмислене. Едва ли друга религиозна книга, която се стреми да стане нормативна, би си позволила така да подрони основите на разбирането за божествения происход на света, както се прави това в химна «Тайнството на сътворението». Кой знае и кой може да разкаже? Как и от какво се е появила тая Вселена? Самите богове не са ли родени и те от нея? Кой тогава може да проникне? в тайната на нейното сътворяване? Дали е била предварително замислена или не? Ръкотворна ли е или не? Само оня, който обитава най-високите небеса, вездесъщият Бог, сигурно знае всичко. А може би и не знае. Не е ли това първопричината, дето във всички последвали творения на индийския философски, религиозен и художествен гений липсва категоричността на християнските десет Божи заповеди за сметка на стремежа към проникване в сложността на човешките взаимовръзки. Как бихме отговорили освен с кой знае, следващите столетия са известни в литературната история като период на браминските книги, това са обширни коментари към ведите в проза, предназначени за религиозни и филологически нужди. Вероятно по това време, вече и патриархалното общество не ще е било до там патриархално, защото четирите касти вече са канонизирани. Висша каста на жреците, воинска каста, търговци, земевладелци, занаятчии и най нишата каста на слугите, работниците, робите, състояща се предимно от неарийци. По същество коментари към ведите са и другите известни староиндийски паметници – Упанишадите, най-ранните от които се датират към 6-5 в. Перена е. В тях вече намираме основите на двата стълба върху които за много векове ще се крепи зданието на индийската религиозна мисъл, схващането за кармата и за прераждането на душите. След смъртта си човек се бил прераждал в друг човек, в животно или дори в растение. Новото му съществуване обаче не е независимо и безотговорно спрямо предишните. Напротив, една първопричинност преследва душата във всичките й прераждания и я кара да плаща греховете, извършени от някой нейн предишен притежател. В преведеното тук сказание за Наои Дамаянти, виждаме как нещастната царица Дамаянти не се очудва защо страда, след като е толкова невинна. Явно, сторила съм някое прегрешение в предишния си живот и съдбата сега ме наказва, отговаря си тя. Разбира се учението за прераждането на душите не е било чуждо и на европейците знае се, че Питагор и Платон също са били негови привърженици. Но в древноиндийската теософия, заедно с доктрината за кармата, той е издигнато в стройна система. Докато християнският праведник отива в рая на вечно блаженство, за праведника от древна Индия, попадането в рая съвсем не е било окончателно и благоприятно разрешаване на въпроса за задгробния живот. Праведникът е можел да остане в рая само толкова време, колкото му се е полагало за неговите заслуги. Щом му се изчерпят заслугите, преражда се и слиза на земята за нови мъки. Освобождаването от прераждане е било смятано за най-висша награда, която се е давала много рядко. В края на книга 6 от Рамаяна, преведена тук, виждаме, че Божественият трама не освобождава от прераждане дори собствения си баща. Тази стройна религиозна система, стана известна в света под името индуизъм, навярно по липса на по-подходящо название. Главни богове на индуизма са Брама, богът творец и прародител, Шива, богът разрушител и Вишно, богът пазител. Странно е, че почти 30 века такива хималаи на човешкото мислене, каквито са ведическите химни, оставаха невидими за европейското око. Може би най-важната причина за това е, че те са се предавали от поколение на поколение вътре в жреческото съсловие, зорко укривани от окото на минувача. В тук преведения разказ за саможертвата жената на Брамина се оплаква, че недостойни женихи ще се домогват към дъщеря им, както нисши касти се домогват да слушат ведите. Европейските учени откриват тая свещена книга едва в края на 18 век и ефектът от това откритие е поразителен. То събужда ентусиазъм в целия цивилизован свят – който би могъл да се сравни с ентусиазма след Дарвиновото учение половин век по-късно. Откриването на ведите постави началото на съвременното научно изследване на религиите. Големите пространства на тъмна Индия бяха осветени и очертанията на Хималаите на мисълта бяха видени от цял свят. Историята, която често ни поднася гигантски парадокси, превръщането на много неща в тяхната противоположност, остава вярна на себе си и в случая с ведическата литература. Опанишадите, родени като коментари към ведите, отъпкват пътеката към другата световна религия – будизма. Буда не отрича боговете на индуизма, нито учението за прераждането. Той обаче се противопоставя на господството на жреческото съсловие. Според Буда висшето благо, към което трябва да се стреми всеки човек, е избавлението от прераждане. Животът е мъка – прераждането е раждане за нови мъки, до от кармата. Човек може да се избави от това, ако следва висши морални принципи, да бъде благочестив в делата си, мислите, словото подбудите, начина на живот. Всички ритуали, въведени от брамините, се отхвърлят решително. Избава от прераждане може да се постигне само чрез доброта към всички живи същества учението на Буда е изложено в канона Типитака, написан на диалекта Пали. Заради пропаганда на будизма се развива литературният жанр – джатака. Това са предания в народен дух, чиято фабула дори да е противоречела на будистката философия, е била тълкувана в нейна полза. Независимо от своите нравоучителни цели, джатаките отразяват в ярка художествена форма черти от живота на индийския народ в края на първото хилядолетие преди нашата ера. Макар, че сами по себе си са специфичен индийски литературен жанр, джатаките са нещо сборно между приказка, басня, анекдот, житие и моралите. Блясъкът на джатаките показва, че в последните векове преди нашата ера и в първите векове на нашата в Индия народната литература е била на много голяма висота. Приблизително към 8-то столетие е била съставена знаменитата Панча Тантра тази ярка социална сатира е шествувала през средните векове не само из Азия, но и в Европа. Отгласи, от нея намираме в чусаровите кентърбарийски разкази. В различни страни тя е бивала национално претълкувана и ставала част от художественото богатство на съответния народ. Индийската култура достига своя златен век при династията на туптите. Всички древни предания и легенди биват издирвани, грижливо пазени и окончателно редактирани. Процъфтява драматургията, чийто венец изплита Великият Калидаса. Неговият шедьовър, драмата Шаконтала и до днес не е надминат от никой индийски поет. Едва ли периодът след разпадането на Рубовладелската държава на топтите в Северна Индия, би могъл да се окачестви като опадък и на литературата. Защото се явяват поети от величината на Пхартрихари и Сумадева. Но така или иначе, укрепването на феодалните отношения довежда до основни промени и в духовния живот. Историята на древноиндийската литература може да се смята приключена. За много народи на Азия санскритската литература е била това, което за европейските е била древногръцката или римската антична къде е мястото на двата епоса Махабхарата и Рамаяна? Едно е сигурно, че те не предшествуват ведите. Във ведическите химни не се споменава Махабхарата, докато обратното епопеята често призовава към спазване на законите, предписвани от ведите. Чрез разчитане на различни надписи и изображения археолозите сочат за начало на възникването на Махабхарата 75 в Перена е този епос се споменава от санскритските граматици панини и патанджали. Първата форма на поемата се е наричала Джая, обхващала е 2000 шлоки, написани от мадреца Вяз. По-сетне е нараснала на 24 000 шлоки под заглавие пхарата. За техен автор се сочи ученикът на Вяз. Вешампаян. Третата редакция се приписва на угършрава, съдържа 100 000 шлоки и се смята, че е завършена към средата на първи век. Перена е. Основавайки се на тия изследвания, рискувайки да се отклоним с няколко века напред или назад, можем да заключим със сигурност, че Махабхарата възниква след ведическата литература, но преди будистката. Махабхарата ще рече велико сказание за потомците на Бхарата. Има за основа древни индийски предания и легенди за враждата между двата големи рода Пандави и Каурави, която връжда завършва с братоубийствена война в пълния смисъл на думата без победители. Около основната сюжетна нишка са втъкани толкова епизоди, митове, морални проповеди, философски съждения, че поемата е станала една грамадна енциклопедия на индийските нрави, обичаи, религиозни и философски идеи. Справо разказвачът се обръща към своя слушател. Каквото има в тая велика епопея, и друга да го има каквото няма в нея, приятелю, да знаеш, че никъде го няма. И слушай, я таравен стани на Бога Брама. Тая всеобхватност, разбира се, не се дължи на големия размер на епоса. Напротив, композицията на Махабхарата не се отличава с особена стройност. Там има не само баласт от повторения, но и напълно противоречащи си части. Това не е могло да бъде избягнато дори от критическите издания става дума за вътрешна всеобхватност и дълбочина на философията, която достига извън времето. Например, тая основна концепция за братоубийствена война, без победител, не е ли адресирана като пряко предупреждение към нашия далечен 20 век? Не е ли поразително проницаването на древните индийци в равновесието между доброто и злото? Някъде в нашите откази, той е изложено като философско-поетичен трактат но другаде епическият разказ натрупва постепенно и методично доказателства, че злото няма да може напълно да изчезне. Ражда се цар Джан Меджая, за да изтреби змиите чрез велико жертвоприношение. И нишката на разказа върви към това през много перипетии. Но оттатък се ражда астика, който ще избави змиите от пълна гибел. Почти объркани от много епизоди и символика, все пак достигаме до финала. Злото Аха, Аха да загине. Змийският цар увисва над кладата. Но точно тук се явява Астика и го освобождава. И вечната гонитба ще започне отново. А всъщност, дали това са символи на доброто и злото, или изобщо на природното равновесие? Работа за философите, колкото щеш. А това велико изгаряне на змиите и нашият християнски обичай по Благовец да се прескача огън, за да не ни хапят змиите, дали нямат допирна точка някъде назад в хилядолетията. Так му ще ни се стори, че поемата възвеличава аскетичното служене на добродетелта и ето, че Джарадкаро бива осъден, задето е останал целомъдрен. Никакви заслуги пред боговете не могат да се сравнят с създаването на потомство. Безплодният не само отива в ада, но въвлича там и своите предци, понеже слага край на рода си прекаленият светец и Богу не е драк. Но Бог не обича прекаления светец и поради ревност. В сказание за Шакунтала, Индра се бои, че светецът Вишвамитра е станал много популярен чрез своята святост и ще започне да претендира за мястото на главен бог. Затова праща танцорката Менака да го съблазни. И наистина добродетелта на Вишвамитра не устоява. Но от това пък се ражда Шакунтала, която от своя страна ражда Пхарата. А за потомците на пхарата е целият разказ на Махабхарата. Тък му в сказание за Шакунтала чуваме доста неласкави думи за жените, че те са само отроби, а истински родители са мъжете, които ги оплодяват, и ето, че нежният пол ще бъде възхвален. А сказанието за Нал и Дамаянти е истинска трогателна апология на жената, която отхвърля боговете като свои женихи и избира да сподели съдбата на един смъртен мъж, при това доста слабохарактерен. Диалектиката на живота е била усещана от древноиндийските поети, а имаме всички основания да твърдим, че е била и осъзнаван амисловно. Макар философията на Махабхарата да е достигала не по-малки висини от тая на ведите, поемата е била популярна и обичана от широките народни слоеве. И тя е била свещено знание, но докато онова на ведите е било затворено в жреческата каста, епосът със своята живописност и близост до народното предание е бил достояние на всички. Поетичност, богата образност, обагрена картинност на битки и характери, висок полет на въображението и същевременно простодушност от епохата на детството на човечеството. Види се философия, която има такива качества, надживява вековете. В третата книга на Махабхарата е включено сказанието за Рама, но това не ще рече, че другият шедьовър на древноиндийската поезия, Рамаяна, е по-стар от Махабхарата. Това сказание за подвизите на Рама е едно от преданията, които през вековете са обрасвали с нови и нови епизоди, докато великият санскритски поет Валмики ги е събрал и претворил в поема от 24 000 стиха научните анализи показват, че Рамаяна отразява живота на едно по-развито общество, отколкото Махабхарата. Другият аргумент за по-късната датировка на този епос е, че в него изследвачите намират ехо от завоюването на Южна Индия от арийците чак до остров Цейлон, който в поемата се нарича Ланка. Не липсват и научни теории, че двата епоса са се появили и развивали синхронно, но преобладаващото за сега мнение е, че Рамаяна е по-млада от Махабхарата. Композицията на тая поема повече отговаря на европейската представа за героичен епос. Разказът върви стройно и последователно, почти липсват вмъкнати епизоди, всички събития са групирани около образа на главния герой Рама. Разбира се, той герой е обожествен, смятат го за въплъщение на Бога Вишно, на божествената субстанция изобщо но благодарение на концепцията, че веднъж приел човешки облик, Рама постъпва като обикновен човек, обожествяването става вторично явление и ние се срещаме с епически герой, нормално идеализиран, както е в повечето народни епоси. Съдържанието на Рамаяна се състои от почти същите тематични елементи, както това на Махабхарата. Дворцови интриги прокуждат младите принцове в изгнание – където те прекарват дълги години в мъки, лишения, в битки с диви животни и митични чудовища, докато накрая побеждават и се завръщат триумфално. Едни тълкователи виждат в образите на демоните, на мечките и маймуните ехо от далечни възпоминания за тоземните жители, с които са се сблъсквали нахлуващите арийци. С едни от тях те се съюзявали, с други воювали до изтребването им. Описанията на градовете Кишкинтха. Иланка показват, че културата на завоевателите е била по-ниска от тая на завоюваните. Други учени тълкуват отвличането на сита и борбата на рама да си я възвърне като вариант на източния мит за умиращия и възкръсващ бог на плодородието. Още повече, че сита е родена от бръзда, както афродита от морето. Тълкуванията са много и все повече ще се умножават, като всяка епоха ще влага в тях свое проницание и свой принос. В този сборник ние решихме да представим не санскритската Рамаяна на Валмики, а тая на поета от 16 век Тулси Дас, писана на хинди. Сред народа тя е много по-популярна. И днес можем да я намерим във всеки дом на Северна Индия. Причината за това не е само нейният достъпен език, а дълбоко демократичната и същност. Ако Махабхарата бе преизпълнена с висши морални и философски идеи, Тоора на Тулси Дас не само не й отстъпва, но включва в себе си и достиженията на индийското мислене чак до средните векове на нашата ера. И всичко това при една сложна оркестрация от шест вида стихосложение. За да я чувствува народът своя през толкова столетия, явно има някаква дълбока причина. Поетът се е притекал на помощ на своите сънародници в едно трудно за тях време. Индия е била поробена от мюсулманството. Мнозина са се отричали от великото културно минало на страната си и са приемали исляма заради изгодите на деня. Тулси Дас, чрез силата на поезията, уверява са си, че макар царят на демоните и на мрака раван да е покорил всичко движимо и недвижимо, ще дойде синът на слънчевия род Рама и ще избави земята от мъки. Отричайки високия тържествен стил, Тулси Дас се опасява, че ще му се смеят за неговия простонароден език. Но това е по-скоро една традиционна игра на скромност и самоунизяване, за да изпъкне по-ярко величието на изобразяваните герои и явления. Към този прием Тулси Дас често прибягва в поемата. А иначе едва ли би могъл да не съзнава могъществото на своя поетичен гений под перото му говоримият език се оказва способен да изобрази най-изящни словесни фигури, да изкаже най-тънки съждения. Пръв поет на средновековна Индия, Тулси Дас, е предтеча на духа на нашето време. В неговата рамая на днешният читател ще намери толкова много интелектуалност и ирония. Разпаленият му патос фактически не е религиозен, а патриотичен. Патос рационализъм и хумор са така неповторимо втъкани у него, че поемата кипи от живот. С пълно основание бихме го нарекли хуманист. Той не се интересува и не описва само историята и етиката на едно от минало време, нито пък се ограничава да дири в него ценности, достойни да бъдат наследени от потомците, а иска да проникне и анализира вродените подбуди на дейността и постъпките на човека. Впрочем, нито е наша задача нито наша специалност да правим изчерпателни характеристики в тия няколко страници с познавателно-осведомителен характер. Това всеки читател ще стори сам съобразно своята подготовка и любознателност, прочитайки или препрочитайки тук предложените преводи. При подбирането на отказите проблемът бе какво да изоставим, а не какво да вземем от двете велики поеми. Една преводна книга трябваше да дава представа за 19 книги от оригинала, без да бъде христоматия. Три цели сказания от Махабхарата, за Астика, за Шаконтала и за Нал и Дамаянти показват как върви епическият разказ. При това сказанието за Нал и Дамаянти, което е вмъкнат епизод в оригинала, е една малка проекция на цялото съдържание на епопеята. Подбраните от различни места на епоса морално-философски фрагменти позволяват да се надникне, макар и през малка пролука, в съкровищницата на индийската мисъл от оная епоха. Заради цялостност включихме книга 6 от Рамаена, а не избрани откази от нея. От останалите части и на тая епопея извлякохме морално-философски фрагменти, но това не ще рече, че не бихме могли да постъпим и по обратния начин. Ръководехме се от схващането да направим превод, а не адаптация, колкото и второто да изкушава поета никакво украшателство, дори където авторът слиза под своите завоювани висоти и лини се струва примитивно наивен. И, обратно, авторовата висота да не се принизява. Стихът следва размера и схемата на оригинала в максимална близост. При превода на понятията не се търси универсално значение, а се гледа какво иска да изрази с тях авторът в дадения случай. Например, думата Дхарма Някъде означава закон, другаде дълг, другаде благодат. Сансара свят, живот, битие. И обратно, ако в санскритски язик има 70 думи за цветето Лотос, при нас то си е все Лотос. Искахме да покажем на читателя не паметник, а да му предоставим книга, която да се чете и да но дадат боговете, да заживее. Сати Комар. Марко Ганчев. Тълковен азбучник и понятия на имена. Агастя, легендарен мадрец, име на планета. Агни, бог на огъня, едно от най-почитаните ведически божества. Адити, майка на боговете. Адития, бог на слънцето. Айотхя, непревземаем, град, столица на Кошала, един от свещените градове на древна Индия. Айравата, Слонът на Бокиндра. Акампан, военачалник при равън. Амрита, напитка на безсмъртието, съответствува на амброзията от гръцката митология. Ангат, войн на Рама, син на Бали, племенник на Сугрива. Апсара, нимфа, куртизанка, танцорка в рая. Арджуна, третият от петимата братя Пандави, един от главните герои на Махабхарата, изкусен стрелец. Арти, Обред пред жениха, който е пристигнал в дума на годеницата. Атикай войн на раван. Ашваметха – конежертва, символ на независимостта на владетеля. Ашока – дърво цъфтящо през пролета. Съществувало поверие, че носи щастие. Аштака – мъдрец, син на Вишвамитра, почитат го като един от авторите на химните на Ригведа. Бали – цар на маймуните, брат на Согрива, убит от Рама. Брама, бог-творец, прародител, главно божество на индуизма. Брамин, жрец на Брама, представител на най-висшата каста. Брихадашва, един от разказвачите на Махабхарата. Брихаспати, мъдрец, наставник на боговете. Бриго, мъдрец, основоположник на прочут род. Пхарадваджа, мъдрец, син на Брихаспати. Пхарата, родоначалник на племето, за чието подвизи разказва Махабхарата. Валмики, санскритски поет, комуто се приписва авторството на Рамаена. Варуна – божество, отначало олицетворяващо цялото небе. По-късно става бог само на водите и океана. Васища – главен жрец при двора на Рама. Васуки – митичен цар на змиите. Когато боговете разбивали океана, за да получат амрита, той им служил за въже. Вахука, коняр, под чието име е живял нал. Веди, най-старите свещени книги на Индия. Състоят се от четири сборника: Ригведа, Аджурведа, Самаведа, Адхарваведа. паян мъдрец, един от разказвачите на Махабхарата. Випхитака, дърво с горчиви плодове, които не се ядат. Випхишан, брат на равън, който преминава на страната на рама. Видарба – държава южно от планината Виндхя с главен град Кондина. Вината – съпруга на Кашапа, майка на митическата птица Гаруда. Виндхя – планина, която разделя Индия на северна и южна. Бирата – цар, в чийто дворец пандавите живеят една година под чужди имена. Вишвамитра – мъдрец, баща на Шаконтала. Вишно – бог-пазител, едно от трите главни божества на индуизма – войска от четири рода. Слонове, конница, колесници, пехота. Гаруда, цар на птиците, изтребител на змиите. Ганг, река, извира от Хималаите, влива се в Бенгалския залив, почитали се е като свещена. Ганд Харви, полубогове, небесни певци и музиканти, аналогични на ангелите от християнската митология. Град с името на Слон, Хастинапур, столица на Кауравите, заради която е започнала голямата война между двата рода. Дънвантари, лекар на боговете. Почита се като основоположник на медицинската наука. Дашаратха, цар, баща на Рама. Дашарна, област в Централна Индия, югозападно от планината Виндхя. Джамбаван, цар на мечките, съюзник на Рама. Джанмеджая, цар, устроил великото жертвоприношение на змиите по време на което Вей Шампаян му разказва Махабхарата. Два пара, двоен, име на третия световен период. Така се нарича страната на Зара, която има две точки. Зъл дух, не твърде ясно персонифициран. Дева юга, божествен век, първият от четирите световни периода според индийската митология. Двивид, военачалник при Рама. Доха, вид стихосложение. Драупади, Съпруга на Петимата Пандави. Дорьодън. Най-старшият от кауравите. Домкето, Военачалник при Раван. Духшанта. Цар, съблазнител на Шаконтала, баща на Пхарата. Тхарма. Дълг, закон, обичай, истина, добродетел, благодат. Опотребява се много често и в най-различни смислови оттенъци. Тхаумя. Домашен жрец на Пандавите. Златен Елен. Раван превръща демона Марича в златен елен, сита помолва Рама да го убие и да й подари кожата му. Рама се втурва след Елена и тогава Раван отвлича сита. Индра, цар на боговете с изключение на Брама, Вишно и Шива, които имат по-висок ранг. Индраджит, Меганат, син на Раван. Йога, съединение, сливане. Упражнение, чрез които се търси сближаване с първичните природни начала. Йогини – демоници, които пият кръв на бойното поле. Кадру – съпруга на Кашапа, майка на змиите. Калика – богиня от мастителка. Калиуга – зъл дух, олицетворение на хазартната страст. Име на четвъртия световен период. Така се нарича и оная страна на Зара, която има една точка. Камадева – Бог на любовта. Калнеми, демон и магиосник, съюзник на равън. Камдено, митична крава, която изпълнява всяко желание. Къркотака, змийски цар. Касти, четири касти. Жреци, войни, търговци, земевладелци, висши занаятчии, работници, домашна прислуга. Кашапа, легендарен мадрец, внук на Брама. Почитали са го като баща на слънцето. И родоначалник на човечеството. Каушаля, царица, майка на Рама. Кундина, столица на Видарба. Кунти, царица, майка на пандавите. Каунтея, син на Кунти, обращение към всеки от пандавите. Каурави, потомци на цар Кору, чиято държава е била около днешния град Делхи. Връждата между кауравите и пандавите поражда събитията, изобразени в Махабхарата. Канва мъдрец, отгледал шаконтала като подхвърлено дете, куша, свещена трева, употребявана при различни обреди, кубер, бог на богатството, закрилник на търговците, кайкей, царица, съпруга на Дашаратха. Тя е станала причина Рама да отиде на изгнание. Кинари, полубогове с конски глави, считали се ги за изкусни музиканти. Кумбакаран, демон великан, брат на Равън. Оплашени от голямата му лакомия, боговете му дали дар да спи по половин година. Лакшман, по-малък брат на Рама, последвал го в изгнанието. Ланка, остров, днешен Цейлон, владение на Раван и негова крепост. Мандара, планина, с която боговете са разбивали океана, за да получат Амрита. Отъждествява се с днешната Мандарагири. Мандодари, съпруга на Раван. Манипхадра, Виш. Кубер. Мантри, свещени стихове и формули от ведическите химни, употребявани като заклинания. Ману, пръв индийски законодател. Марича, демон, превърнат от ръвън в златен елен, за да съблазни сита. Марути, богове на вятъра и бурите. Меганат, син на Раван. Менака, нимфа. Майка на Шакунтала. Меру митична планина, аналогична на гръцкия Олимп, обиталище на боговете. Нандан увеселителни градини на Индра. Нал Нишатски цар герой на сказанието за Нал и Дама Янти. Нал и Нил Маймуния от войската на Рама. Нарада Мадрец почитан като син на Брама. Нараяна Виш. Вишно. Нишат Държава в Северна Индия. Парвата мъдрец обикновено се явява заедно с нарада. Парвати – съпруга на бог Шива. Пандави – потомци на цар Панду, главни герои на Махабхарата. Най-старши от тях е Юдиштира, следван от Пхимасена, Арджуна, Накула и Сахадева. Потомък на Бриго. Обращение към слушателя на Махабхарата. Парикшит, цар, баща на Джан Меджая. Загинал от охапването на Такшака за отмъщение Джан Меджае решава да изтреби змийския род. Прахаста, син на Раван, военачалник. Поластя, мъдрец, прадядо на Раван. Пурани, предания и легенди. Раван, десетоглав демон, владетел на Ланка, противник на Рама. Отрязал десетте си глави и ги хвърлил на жертвена клада в дар на боговете. Поразен, Брама го надарил да не може да бъде убит нито от Бог, нито от демон. Тая своя сила Раван обръща срещу боговете. Рама. Цар, индийски национален герой, въплъщение на Вишно. Раху. Демон, чиято отсечена от боговете глава се превърнала в планета, затъмняваща от време на време слънцето и луната. Ракшас, демон, зъл дух. Рохини, звезда, съпруга на месеца. Сахасрабаху, легендарен цар с хиляда ръце. Сита, съпруга на Рама. Соратха, вид стихослужение. Сугрива, цар на маймуните, съюзник на Рама. Сумеро, виш. Меро, такшака, змийски цар. Тилак, знак на каста или секта, дъмгосан върху тялото. Томарчанд, вид стихослужение. Трите свята, подземен, надземен, небесен. Чант, вид стихослужение. Чанто так, вид стихосложение. Чопай, вид стихосложение. Шатруган, брат на Рама. Шачи, съпруга на Индра. Шеша, змия, крепителка на земята. Шива, бог, едно от трите върховни божества на индуизма. Шонак, един от слушателите на Махабхарата, към когото често се обръща разказвачът. Шлока, двустишия сцезура цезура в средата на всеки стих – най-разпространено в санскритската поезия. Шудри, вишкасти. Шурпанака, демоница, сестра на Раван. Юга, световен период. Индийската митология различава четири световни периода. Деваюга, юга, трета юга, юга и Калиюга. юга. Юдиштира, цар, най-старши от пандавите, олицетворение на справедливостта. Яма, бог на смъртта. Вяса, Махабхарата. Велико сказание за потомците на Бхарата. Кратко съдържание. В град Хастинапур царува потомъкът на рода Бхарата, цар Пандо. Умира, оставяйки Петима невръстни сина. Слепият му брат Дритараштра наследява трона и става настойник на децата му. Дритараштра също има наследници – една дъщеря и сто сина. По името на баща си, децата на Пандо, в поемата се наричат Пандави, а децата на Дритараштра, по името на свой прадядо, Каурави, растат и се възпитават заедно. Но скоро Пандавите започват да превъзхождат Кауравите по храброст и военно изкуство. Особено се отличава в стрелбата с лък третият брат, Арджуна. Постепенно съперничеството прераства във връжда и омраза. Настъпва време, престолът да бъде предаден на най-старшия от пандавите, Юдиштира. Обаче Кауравите не искат така лесно да отстъпят царството. Изпращат петимата братя с майка им на празненство в съседен град, като предварително поръчват на свой слуга да им построи къща от насмолени дървета и растения и при удобен случай да ги изгори живи. Пандавите откриват заговора и се спасяват чрез подземен тунел. Заживяват в горите като отшелници. По време на своите странствувания узнават, че цар Друпа да устрой възгледа за съпруг на дъщеря си Драопади. Който успее да пусне стрела от един огромен лък, ще стане царски зет. Това не се отдава на никого от стеклите се царе, освен на Арджуна. Майката решава Драопади да бъде обща съпруга на петимата братя. Научавайки, че пандавите са живи и здрави, при това сродени са съседен цар, Дритаръщра се помирява с тях и им отстъпва половината царство. Те си построяват нова столица, успешно воюват с със съседите и държавата им расте. Расте и зависта на кауравите. Най-старшият от тях, Дорьодан, предлага на най-големия от пандавите, Юдиштира, да играят на зарове. Увлечен от хазарта, Юдиштира не открива, че го мамят и проиграва цялото царство, братята си и общата съпруга. Пандавите са принудени да отидат в изгнание за цели 13 години. Кауравите обещават да им върнат царството, ако прекарат последната година от изгнанието в родината си, без да бъдат познати от никого. 12 тежки години прекарват пандавите в дълбоките диви лесове. На 13-та стават слуги при цар Бирата. Когато кауравите нападат земите на този цар и отвличат стадата му, Петимата братя успешно отблъсват грабителския им набег и предявяват законните си искания за възвръщане на царството. Кауравите се отказват от дадената дума. Войната става неизбежна. Двете страни събират за съюзници едва ли не всички индийски царе. Великата битка се разразява на Курукшетре, поле, на стотина километра северно от днешния Делхи и трае 18 дни. Пандавите побеждават. От войската на Кауравите оцеляват само трима война. Обаче една нощ те се промъкват в лагера на заспалите си противници и започват поголовно клане. Спасяват се само петимата братя. На престола в Хастинапур отново се възкачва най-старшият от пандавите, Юдищира. Неговата войска покорява целия свят. Но петимата братя не виждат щастие в победата, която е била постигната с толкова кръв. Духовно потресени от нечуваните кръвопролития, те се оттеглят доброволно в ново изгнание. Той е път до края на живота си. От свещената планина, Меру се преселват направо в рая. Епопеята е разделена на 18 книги. Всяка книга на сказания, а сказанията на глави. Тук превеждаме изцяло сказанието за Нал и Дамаянти от книга трета, което в оригинала се нарича Сказание за Нал. Изпуснато е само едно изброяване на множество дървета, които и без това още не са идентифицирани от специалистите. Сказанието за шаконтала е извлечено от по-голямото сказание за происхода в книга 1. Сказание за астика носи същото заглавие в оригинала изпускаме някои повторения на основния разказ, както и глави, в които се изброяват имена на змии или на жреци. Делението на песни навсякъде е от нас. Имената и понятията, които се нуждаят от обяснение, се дават в края на книгата по азбучен ред едновременно за двете поеми. Пролог Джан Меджая каза Разказвай ми, мъдрецо, и пей за древна слава. Започнеш ли певецо, реди, не дей престава, защото тая песен душата ми ослажда, но жажда не насища, а ражда нова жажда. Вей Шампаян каза, Добре, ще ти разкажа великата поема, защото който с дело подобно се наема и който слуша, влиза в царството на Брама. Награда по-голяма от тая ни и да няма. Махабхарата, редом с ведите, се смята за книга най-достойна за четене и свята. Човека наставлява, търчейки след полезни неща, да не попадне духът му в тъмни бездни. Извежда го на пътя към Божа прошка водещ, дори да извърши извършил убийство на зародиш. Спълките си тая поема величава душата най-жестока, дори очовечава. И никой полководец, жадувайки победи, войските си не може на походи поведе, преди хабхарата покорно да изслуша, а инак побеждава в морето и на суша. Богатство тя донасят предпазва от беди, и средство е жена ти момче да ти роди. Ще трябва да я слуша с усърдие голямо наследникът на трона, а също и жена му. Разказано от Коле, разказва се отново и бъдните ще слушат премъдрото и слово, че който я разказва и слуша я, томува синът се подчинява, слугата му слугува. На тоя мъж грехът му прощава се изцяло, па бил извършен с думи, с мисъл или с тяло разказвай или слушай сказанието наше, та и даже смъртта не ще те плаши. Мъдрецът го създаде чрез него да прослави изпълнения с доблест и сила род Пандави, и както Хималая богата е се омази, и както океанът на дъното си пази. Съкровища от перли, така Махабхарата, се на много легенди е богата. Дори и не изцяло, а част да изредите от нея, благословът достига до дедите. Мадрецът Бяс я писа през цели три години, за ден единствен даже не спря да си почине. Каквото има в тая велика епопея, и друга да го има. Каквото няма в нея, приятелю, да знаеш, че никъде го няма. И слушай, я таравен стани на Бога Брама. Сказание за Астика. Песен първа. Раждането на змиите и на техния изтребител, птицата Гаруда. Сута каза: В доброто златно време, века на деваюга, живяха две красиви сестри, една от друга, по-прелесни и с форми божествени. Едната наричаше се Кадру, а другата вината. На мъдрия кашапа съпруги бяха двете, светец и врач, по сила другар на боговете. Веднъж аскетът нещо зарадван бе и весел и каза на жените, че Дарим им би поднесъл, какъвто пожелаят от радост трип на всяка, че вече ще получи това, което чака. Зарадвана така поиска да добие деца, по сила равни, хиляда си на змии. Вината пожела си двоица само рожби, но те да превъзхождат по сила и заложби, родените от кадру. Мъдрецът рече, бива и всяка поклони се покорна и щастлива. Върдете се, та здрави потомци да родите, настави ги аскетът и върна се в горите. С две яйца вината и кадру с хиляда здобиха се след време. От своя мъж награда положиха ги в делви усърдните слугини. И матиха се дълго. След 500 години изкочиха отвътре на кадру синовете. Яйцата на вината белееха и двете. Без признаци, че нещо от тях ще се излюпи. Засрамена, вината от яд едното щупи. Разбра, че още трябва яйцето да се мъти. Развит на половина показа се синати. И не синовно, ядно погледна той към нея. За нейната жестока прибързаност проклея. От завист, че сестра ти роди потомци здрави, прибърза, алчна майко, те да изрод ме направи. Какво ти е виновна съперницата? Нека рубиня на сестра си да бъдеш ти пет века. От той ще те избави синът ти, майко, дето е още неизлюпен зато и пази яйцето. И чакай търпеливо. След 500 години ще дойде той и всички по сила ще надмине. Изрече той и хвъркна в небето. Всяка заран взори се появява на слънцето Коларин. След 500 години на всички за от другия зародиш излюпи се Гаруда, една огромна птица, орлица страховита, и още не струшила яйцето, глад изпита. И литна, за да пита божествените сили каква храна за нея са те определили. Песен втора. Кадру проклина децата си и заробва сестра си. Сута каза. Додето се излюпи гаруда, прокълната. Пет века на сестра си Рубиня бе вината. А как попадна в робство, сега ще разберете. По сестрински все още разхождайки се двете. Красавици видяха към тях да приближава самият кон на Индра, на име от Чешрава, Роден от океана, когато бе разбита водата, за да бликне напитката Амрита. Попита кадро. Сестро, какъв на цвят е този прославен кон, на който не е друг, а бог се вози? Разбира се, че бял е. Отвърна и веднага вината и подхвърли, че в туи се обзалага. Добре, на бас тогава. С усмивка злонамерно отвърна и се На коня му е черна. Опашката. Облогът такъв да бъде, мила, в Рубиня се превръща, която е сгрешила. Басираха се. Вкъщи се върнаха тогава и рекоха. Ще видим коя от нас е права, когато станем утре. Но Кадру своята челят събра и за да могат облога да спечелят, започна да наставя хилядата си сина. Спасете ме, че инак ще стана на Рубиня в хиляда черни косми. Деца се превърнете по бялата опашка на царя на конете. Но ще ска полепнете. Та утре аз да мога. В Рубиня да превърна сестра си чрез облога. Отказаха децата за нейна изненада. И кадро прокълна ги да найдат смърт на клада. Сред жертвения огън на царя, Джан Меджая родът ви змийски, нека да си намери края. Проклятието нейно дочу самият брама, и с другите безсмъртни решиха, че голяма опасност представляват за хора и за други невинни твари тия множащи се влечуги. И одобриха всички на майката словата, изречени от нея по воля на съдбата. Понеже вече беше отровното гъмжило човеците и всички животни застрашило, на мъдрия кашапа бог Брама подари способности да може отрова да цари. Когато се разсъмна и светъл ден настана, запътиха се двете сестри към океана. Да видят там отблизо какъв е очешрава цвят – та да отсъдят коя била е права. И ето, необятен бучеше океанът. От хълмите на вечно вълнение обхванат, повдиган изодолу от риби и сполини и китове, които сред бездните му сини. Преследваха да глътнат каквото им попадне, поглъщани самите от други по-грамадни. Препълнен с крокодили и всякакви животни, едно от друго дето по-зли са и страхотни, ревеше океанът, за хора недостъпен, че бисер и брилянти тъй под своя тътен. Владетел на реките, вместилище на змии, обител на варуна, в недрата му се крие. Подземен огън, който ту спада ту подема дема и избликва над вълните, подобно дъх на демон. Бучеше океанът, връстник на вековете, за смъртните ужасен, красив за боговете. Свещен, понеже даде свещената амрита, безсмъртие да вкусва тос, който я опита. Ревеше океанът с рева на всички скрити животни вътре в него, страшейки ги самите, че могат след минута да срещнат своята смърт сред бездните на този безкраен водовърт. От вятъра полюшван, танцуваше с игриви движения, повдигнал вълните белогриви. Нагоре, сякаш вдига ръцете си, едната и другата след нея, по такта на свирнята. Бушуваше и спеше великата грамада, според това, луната нараства или спада. Водите му са мътни, глиган сред тях се мята, а всъщност Богът вишно и търси там земята. Велик като небето, бочеше океанът, стремяха се в прегръдка взаимна да се хванат. И кадру и вината над водната стихия политнаха. Наскоро се спуснаха в уния. Места сред океана, където очешрава, роден от морска пяна, сред пяна обитава жребецът появи се от в гребен носен, отгоре бял додолу и ни иде черен косъм. В опашката му само тъмнееха хиляда напълно черни нишки за обща изненада. Родените от кадро, хиляда сина, змии послушали я бяха, тато и дано и змие. Греха им и да падне присъдата и строга. Нещастната вината изгубила облога, рубувана сестра си пет века чак, додето излитна най-подире гаруда от яйцето. Песен трета. Как боговете получиха напитката на безсмъртието, Амрита? Сута каза. Роди се очешрава, когато бе разбита водата, за да бликне напитката Амрита. Безсмъртие дарила на всяко божество. Узнайте как добиха Амрита и с какво. Виши се планината на име Меру, дето златистото си чело, опряла е в небето, от изгрев да посрещне лъчите по легати, на слънцето и долу при нас да ги препрати. Тос, който стъпи горе, безсмъртните ще срещне, Гант Харви ще намери, но не и хора грешни. Рекия мият бистри, дървесен цвят е кичи и въздухът над нея е чи от песни птичи. Събрани боговете от цялото небе седяха на върха и, а той обсипан бе, от камъни безценни. Мълвяха, че амрита е нужно да добият. Но как? Това се пита. Замислени стояха. Бог вишно, нараяна, разкрием, че ще трябва да бият океана. Ще удрят боговете и демоните яко водите океански, и както върху мляко, разбивано с ботало, явява се сметана, отгоре ще изплава напитката мечтана. Кренея ще получим и пяна лековита. Разбийте океана, ще имате амрита. Да бием океана, но де с бухалка, която по размери не ще изглежда жалка, това е планината, наречена Мандара. Ще трябва да се вдигне и там да се закара. Грамадна и висока, красят я върховете, самите украсени от облачни букети. Но колкото високо стърчи, масиват горен и толкова дълбоко в земята вбива корен безсилни боговете, разбирайки, че няма да могат да я вдигнат, отидоха при Брама. И вишно да им кажат, че всичко е излишно и трябва помощ виша. Тогава Брама с вишно. Поръчаха на Шеша, крепител на земята, велик отшелник змийски, чиято сила свята. Позната е да вдигне планинските грамади. И Шеша за минута от корена извади. Великата мандара с дърветата, стревата и с дивите животни. Доволни божествата. Я вдигнаха на рамо и тръгнаха да бият с нея океана, амрита да добият. Великият владетел на водните простори не се разсърди, даже любезно отговори, че тая силна болка готов е да изпита, но дял и той да вземе от тяхната амрита. И царя Костенурка, връз, който закрепена държи се да не рухне огромната вселена, повикаха да бъде с якото си тяло опора, тамандара да стане на бутало цар Костенур доплува. На плочите му здрави Бог, Индра, планината, изправена постави. Васуки, царя Змийски, послужи за въже. Овиха планината безсмъртните мъже. Опашката на змея държаха божествата, а демоните, те пък отпред, от към главата. И почнаха да теглят, едните, после тия. Въртеше се мандара и правеше пихтия. Отводните талази – из ноздрите на змея изригваше пошилка, кълбеше се и в нея. Светкавици трещяха, та падаше порой връз демоните морни, припадащи от зной. А пък от планината се късаха цветя. На рой връз боговете изсипваше ги тя. Трещеше надалече такъв грамовен екот, какъвто от небето не чувал е човекът. Под той бич гигантски, над бездната зашибъл, намериха милиони животни своите гибел от сферата надводна, от сферата подводна и дето обитават самата преизподня. А горе в планината удари камък в камък, дърво в дърво удари и лумна синка в пламък, и слонове и птици започна да обгаря. И лъвове и всички живеещи в мандара. Видя пожара и индра, избуен дъжд обляго. Животните избави и стори друго благо. Когато се изсипа, дъждът извлече сока на билки и дървета, и рукна по посока. На океана, дето, при лудото въртене. Се смеси и разбърка с водите му солени, превърнали се вече отгоре на каймак. Обаче от Амрита ни помен, нито знак. Тогава боговете отидоха при Брама. До смърт се уморихме, амрита още няма. И рече Брама. Вишну, придай им още сили, защото прекратяват, преди да са добили безсмъртната напитка. И рече Вишно. Бива. И всеки бог усети, че сили пак добива. Заудряха отново по млечните води. Тогас от океана луната се роди. Сияеше с отблясък спокоен и приятен ликът и ясен, както лицето на приятел. Разбива на неспирно водата млечно-синя. Роди Лакшми, по хубост най-първата богиня. След нея от каймака и пяната изплава жребецът на жребците, на име Очешрава. Просветна дълбината от ярък лъч пробита и камъкът костуба, направен от амрита, сияен и безценен, изплава и застана. Да виси на гърдите на вишно нараена. Накрая в лик човешки от кипналата бездна и богът дънвантари, лечителят, излезна. Държеше бяла делва, напълнена с амрита, безсмъртната напитка, след дълъг труд добита. Към делвата тогава затича се безброя на демоните салчна гълчава. Тя е моя. Всевиждащият вишно за ги окрути. В жена превъплати се с пленителни черти. И демоните алчни смириха се веднага. И върнаха и кротко съда с безценна влага. Песен четвърта. Битката на боговете и демоните заради напитката на безсмъртието. Сута каза. С движение изящни девойката красива започна равномерно амрита да разлива на всеки бог, но капка от нея не отля на демоните. Страшно от той ги заболя. И грабнаха доспехи, надали зов за битка. Оплашен, вишно вдигна безценната напитка. И хукна да я скрие. Край него се стълпиха смотени боговете и бързо я изпиха. Когато боговете стъписаха се плахо, един коварен демон, наричаха го Раху, приелика на Господ и в групата на хълта, но слънцето с луната видяха го, че гълта. Амрита и додето живителната течност. Бе в гърлото му още, лишиха го от вечност. Бог вишно диска огнен отряза му главата и тя като се свлече, разтърси трите свята. Превърна се в планета и в орбити враждебни край слънцето с луната върти се и ги дебне. До днеска по небето така се преобръща, че двете по-отделно и заедно поглъща след той край океана се сбиха двата стана. Велико и ужасно побоище на стана. Посипаха се пики, трещяха боздогани. Могъщи, боговете напираха рогани. От демонската паплач. Отхвъркваха далеч главите, покосени от диск или от меч, и шлемовете златни, все още върху тях, топяха се от зноена боя долу в прах. Вишаха се грамади от демони убити, така се червенеят по залез планините додето в телата желязото се впива, разрязваше небето гълчавата им дива. Коли, нападай, бягай! В гърба му шни го скришно. И всичко той, додето яви се Богът вишно. Помисли, че е време да грабне вече диска. И щом помисли само, не казал, че го иска, въртейки се свистейки, на пръста му застана блестящ и остър, дискът на име Содършана – излят от огън, сякаш когато вража сила в бой не е възпряла или пък отразила. Оръжието хванал, Бог вишно заработи с яките си мишци, подобни на хуботи. Запращаше неспирно към вражеската рад страшилището, дето събаря даже град. И то, плъмтейки, с огън улизваше тълпите от демони. Над тия, които са убити, поспирваше за малко препило кръв мъртвешка и почваше отново зловеща въртележка но демоните живи не знаеха оплаха. Жадуващи победа в небето се добраха. Оттам връз боговете замятаха скали, трещейки като облак, когато град вали. И забери гигантски с дървета върху тях се свличаха, вселили у боговете страх. От падащите мъртви, от падащите живи тресеше се земята с гори, с полета, с ниви. Тогава Богът вишно прибегна към стрелите, Чието остриета с злато са покрити. Изстреля ги. Засенчи небесните предели, дробейки канарите, преди да са успели. Земята да достигнат. И диска с запрати вишно горе. Тогава в океана се скри под земята войската нечестива. Разбита там и днеска все още се укрива. Божественото воинство, след битката, откара на старото и място грамадата Мандара и връчиха навишно на вишно напитката Амрита. В чертога му да бъде от демоните скрита. Песен пета. Възхвала на Гаруда от боговете. Сута каза. Орлицата Гаруда, яйцето си разбила без майчина намеса, полит на меса, политна огнекрила. Нагоре към небето. И тамошните твари оплашени, че той пожар ще ги обжари, изтичаха при огни. Замолиха се. Боже на огъня, смали се, че пламъкът ти може. На пепел да ни стори. Растящото ти тяло крила от жар и жупел над нас е разпростряло. Грешите, рече огни. От страх и от възбуда не виждате, че той е могъщият гаруда, когато за спасител вината е родила, на змиите противник и мой другар по сила – Безсмъртните тогава отдадоха прослава на птицата, каквато по право заслужава. О, птицо, бог-владетел на птиците крилати, на слънцето си равна. Съдбата те изпрати. Защита да ни бъдеш. Духът ти не познава печал и устоява на хула и прослава. О, птицо, ти си индра. И брама си, и шива, и всичко, дето иде и дето си отива с очи на жрец и Господ от висината своя движението гледаш, а също и покоя. Гаруда, ти си трайност, Гаруда, ти си вечност, Гаруда, ти си още самата бързотечност. В нечакана минута гневът ти разрушава света и го захвърля сред бездна от жарава. Гаруда, о причинност, о следствие, Гаруда, о полет и верига, о волност и принуда. Не е успял и няма светът да те надвие. О, птицо, за защита на теб се молим ние. И слушвайки ги, тая орлица огнекрила от тяхната възхвала получи още сила. Песен 6. Гаруда решава да открадне амритата. Сута каза. Гаруда се понесе над водната пустиня, към майка си вината, която бе рубиня. На кадру. И видя е, че тя в поклони пада, очаквайки сестра и какво ще заповяда и кадро рече тъй, че Гаруда да я слуша. О, мила, в океана, на чуден кът от суша. Живеят много змии. Нали съм майка тяхна, на гости занесиме. И тя сестра си яхна. Понесе се вината с усилия големи. Поръча на Гаруда, той змиите да вземе. Издигна се Гаруда и слънцето зажари върху гърба му тия студенокръвни твари. Изпаднаха от зноя в безчувствие. Тогава от страх въздаде кадру на Индра, Бог прослава. О Бог на боговете, съпруг Хилядоок! На прелесната шачи, стани сега поток! Живителната влага на строите ти хладни по кожа на змиите да падне. Ти можеш да приемеш какъвто искаш облик, но мъдрите ти викат възвишеният облак. О Индра, ти си влага, гасяща всяка жажда. О Индра, ти си огън, но огънят се ражда, от мълни и дъждовни. И океан си ти. И слънце си, което не гаснещо блести. Ти жертвите приемаш, които ти въздава светът за своето благо. О, Индра, ти си слава! Зато и в самите веди за теб похвални песни и химни са редени, властителю небесни. И слуша Индра тая прочувствена възхвала и с облаци потули небето като хала. Един заблъска други, а трети пък захлипа. Порой върху земята огромен се изсипа. Дори в небесата такъв потоп настана, че те се разиграха подобно океана. И змиите, щастливи от тая милост Божа, поглъщаха отново живот с уста и кожа. Пристигна с тях гаруда на остров чуден, дивен, звънящ от птичи песни, от цветен дъжд обливан, осеян от басейни, редувани сливади сандалови дървета над лотосови вади. Целуваха небето. Градина райска. В нея влечугите играха, додето им додея. И рекоха. Гаруда, я друга де носи ни. Ти виждаш надалече от небесата сини. Навярно има нейде дори по-хубав кът, където само бистри потоци да текат. Замисли се Гаруда и майка си тогава помоли, обясни ми какво ме задължава. Прищевките да слушам и всякакви услуги да върша, щом поискат проклетите влечуги. Сестра ми ме направи рубиня чрез измама. Отвърна му вината. Потъна в скръб голяма. Гаруда и отиде при змиите. Замоли. О, ви, дългоязични, кажете ми, какво ли? От мене бихте взели? Та мама да успея от робство да избавя, и себе си край нея. Не чакаха Гаруда повторно да ги пита, отвърнаха му. Дай ми напитката Амрита. Гаруда се сбогува с майка си вината. Макар и обедена вината в здравината. На неговите мишци изрече нежно тази благословия. Нека Бог вятър да опази. Крилете ти, о сине! Бог огън пък главата, а месецът гърба ти, а слънцето снагата а аз пък ще те чакам с надежда, синемил, мил, успешно да изпълниш, каквото си решил. И слушая Гаруда си новно, след което по-бързо и от мисъл политна към небето. Песен седма. Боговете се подготвят за битка с Гаруда. Сута каза. Тогава на небето сред Божите чертози явиха се поличби, вещаещи угрози. На жезала на Индра, прославения, дето светкавиците пали, помръкна острието. За страх и за почуда се случваше попладне звезда на небосвода да лумне и да падне. Не беше рядка гледка сред общата тревога оръжие за битка да вдига Бог на Бога. Такова нещо, своите да удреш като вражи, не стана през войната с демоните даже. Бог индръ към земята не прати дъжд, а кръв. Небето грее синьо, а трясва гръм такъв, какъвто не издава дори и буря лете слана попари всички венци на боговете. Вихрушка извъртя се, отвред пръха подгони и почна да го сипе по Божите корони. С короните помръкна, с венците им повяхна осанката и даже самата слава тяхна. Попита Индра своя наставник Бриха спати. Защо и кой в небето нещастие допрати? Не виждам вража сила да иде, а пък гледам, че бедствия обсипват чертозите ни вредом. Ти сам ги предизвика, когато подигра се, безгрижно лекомислен, с пигмеите му наси. Задава се бедата от миг на миг по-близка. Орлицата Гаруда способна както иска. Вида си да променя, пристига да ни вземе амритата и ние не можем да я спреме. Смотен тогава, Индра намери боговете, оставени на стража, и каза им «Пазете!» Гаруда да не вземе напитката на сила. А неговата сила да знаете, че смила каквото се изпречи. И всеки воин с ловка ръка започна мигом за битка подготовка. Облякоха се в брони от злато изковани. Метален кръг се сключи. Напитката да брани на синдра. Всеки нарамил беше пика или пък меч размахал, от който огън блика. Просветваха се кири, стърчаха боздогани по силата и ръста на война подбрани. Войска такава ни иде, не може да се срещне, Съставена изцяло от войни безгрешни. Решителни стояха, за битката готови. Лицата им плъмтяха, подобно на огньове. И цялото им воинство от слънцето огряно блестеше, сякаш беше от общ метал изляно. Песен 8. Грехът на Индра към учелниците пигмеи. Шонак каза: Какво е сбъркал Индра? Каква му е вината да тръпне пред гаруда, родена от вината, защо такава силна оплаха го обхвана? Кажи ми, щом го има разказано в порана. Сута каза: Описва се в порана простъпката на Бога. Сега ще ти я кажа накратко, както мога. Жадуваше кашапа за рожба. Затова запали жертвен огън и тръгна за дърва. Помагаха му всички край огъня да шета пустинниците святи, монасите джуджета и даже Индра вдигна на своите рамена вързоп, дърва с размери на цяла планина. Не му тежеше никак, вървеше с лека стъпка, та дребните монаси без малко с крак не стъпка. Големи като палец, те бяха и постали, на пост и на молитва живота си отдали. Към огъня понесли единствено листо, с голямата си тежест измъчваше ги то, защото бяха влезли в кален отпечатък от кравешко копито, не може ики оттатък. Да минат. Индра прихна и почна да се смее, прекрачвайки отгоре над жалките пигмеи. Но тая гордост, рожба на сляпата му сила, до толкова дълбоко ги беше разгневила, че нещо предприеха, което разтревожи всесилния властител и повелител Божи. На жертвения огън, възливайки масла – в молитвите си всяко джудженце възжела. За мъст над Бога Индра съдбата, тъй да стори, че по-могъщ от него да дойде Индра втори, да има страшен образ, да може да го сменя, да може да се движи по цялата Вселена. По-бързо и от мисъл. И още той е ден. Чрез нашите святи химни да бъде той роден. Оплашеният Индра помоли за защита Кашапа и светецът пигмеите попита. Дали са произнесли таква с благословия? Да бъде както кажеш, отвърнаха уния. Кашапа им за дума. Най-мъдри на земята, бог Индра е създаден да властва в трите свята. По заповед на Брама. Не дейте иска втори, че значи той на Брама властта да се успори. Но тъй като сте святи самите и набива изречената дума от вас да е лъжлива, ще има втори Индра и с по-голяма сила, но той да бъде птица, орлица огнекрила. Смилете се на тиндра, о праведници святи, самият той да моля за милост ме изпрати. Отвърнаха. Молитви за втори властелин отправяхме, а ти пък се молеше за син. И нека да се сбъднат чрез твоя син и двете молитви, той да бъде дори от боговете, по-силен. И тогава изкъпана жената на мъдрия кашапа, богинята вината, до него приближи се в най-подходящо време, когато у жените пониква плод от семе. И каза и кашапа. Ще бъдеш ти честита. Ще имаш два масина. Светът ще ги почита. Внимателно носи ги. Единият от нашите потомци ще се слави сред тварите летящи. Тъй както Богът Индра вселенията Божи. И птичия си образ да сменя, той ще може. На Индра каза: Моите потомци ще изпратя при тебе да ти бъдат помощници и братя. Не ще изтръгне никой на твоята власт юздите. А ти недей, обижда с надменност мъдреците, защото притежават оръжието Слово, а Словото наказва от всичко най-сурово. Замина Богът Индра спокоен към небето, че първото му място остава неотнето. Вината с двама сина сдоби се, от които единият остана с тяло неразвито. На слънцето предвестник в зори се появява другият – Гаруда. За неговата слава. Сега ще ти разкажа, потом, ако на Бриго и слушай, ме, а после на други разкажи го. Песен девета. Битката на Гаруда с боговете. Сута каза. Събраната от Индра, войска великолепна, съгледала Гаруда, оплашена потрепна. И войните даже заудряха в заблуда по своите другари, а не върху гаруда. Метяха ги крилата, разкъсваше ги клюнат. От ногтите прегърнат от клюна му целунат, загиваше веднага тос, който се противи. Да може да разпръсне останалите живи, гаруда като вятър крилете си размята и вдигна прах, та с него затули трите свята в мъгла потъна всичко и Божата армада не можеше да вижда врага и да напада. Бог Индра заповяда и в миг вихрушка бурна, изпратена от Бога на вятъра, се втурна. И облака разпръсна. Връз птицата от всяка посока боговете се втурнаха в атака. Притисната на тясно, тя писъци нададе, напомнящи за екот от облачни грамади. Самата като облак се вдигна над главите на воените божи, които страховити захвърляха отдолу към нея боздогани. И дискове с форма на слънце и сковани. Гаруда не потрепна, посрещайки пороя от копия и пики, а с ногтите и своя. Всесилен клюн громеше и гонеше врага си подобно облак, който не е дъжд, а кървира си. Небесната армада напълно бе разбита. Гаруда се отправи към делвата самрита, но там пламтеше огън. Раздухваха го хали самото слънце сякаш от него се подпали. Стъписан пред пожара, тогава царят птица, комуто са дарени крила за колесница, отвори многобройни уста по своето тяло и спи земни. В небето запламтяло. Водата им сипа и огънят угасна. Тогава тази птица грамадна и ужасна. Смали се в златна птичка, да влезе в онази потайна клетка, дето амритата се пази. Песен десета. Гаруда се завръща при змиите Самрита. Сута каза. Промуши се Гаруда до мястото Самрита, тъй както в океана пенлив поток връхлита, тъй както лъч небесен в отверстие се стрелва. Но беше недостъпна жадуваната делва. Пред нея се въртеше огромен кръг с ножове, които бяха остро наточени, готови. На да срежат по-бързо от бръсначи Тос, който се опита оттатък да прекрачи. Сред спиците Гаруда намери цепнатина, смали си още малко размерите и мина. Оттатък колелото стояха двойка кобри. На стража, без да мигнат с очите си злокобни. На всяка из кълба от огън бликат, сред огъня проблясва светкавица, езикът. Погледнели ли те само коя да е от тях, на пепел те превръща. Зато и засипа с прах. Очите им гаруда и хищниците слепи, додето да прогледнат, телата им разцепи. Стремително се втурна, амритата открадна, събори колелото и литна, пак грамадна, блестяща като слънце, отнасяща амрите на змиите, обаче сама не я опита. Гаруда срещна вишно, летейки по небето. Всевишният властител доволен бе за задето. Гаруда не изгълта Амритата веднага, макар и похитител, изгода в той не влага. Поискай дар от мене, морече Раяна. Гаруда каза, Искам над тебе да застана. Безсмъртен нека бъда и вечно млад, но тия неща да ги получа, а мрите без да пия. А ти какво желаеш? И вишно тая птица избраси да го вози на место колесница. Лика и нарисува Бог вишно на раена. На своя флаг и рече. Над мене ти застана тогава богът Индра, обхванат от полуда след сторената кражба, настигайки Гаруда, гърмящия си жезъл връз птицата с товари. Засмя се само царят на хвъркащите твари. Мадреца аз почитам, от костите на който, властителю небесен, направено е твойто. Оръжие гръмливо, но моите пера. За него са преграда. Всевишният разбра, че тук се крие сила, каквато втора няма, и каза, птицо, нека другари бъдем двама. Кажи ми, покажи ми каква е твоята сила. Гару да рече. Инак не бих се съгласила, защото не подхожда дори и на герои самички да говорят за подвизите свои, но щом си ми приятел и питаш за добро, узнай, че мога даже с единствено перо. Земята да повдигна, а също трите свята и тебе с твоя жезъл, о Бог на божествата. И мога да ви нося, летейки из простора, където си поискам, не сещайки умора. Признавам Твоята сила, отвърна Индра. Нека, приятели, да бъдем от този ден до века. Но, щом не ти е нужна амритата, върни я, че станат ли безсмъртни творения уния. Влечу ги, то тежко ни. Не мога да я дам, отвърна му Гаруда. Но ти вземи я сам, когато им я връча, преди да са отпили от нея и добили безсмъртие и сили. Добре, отвърна Индра. Сега кажи в отплата какво да те дарувам, тъй както брат на брата. Гаруда си припомни тогава за вината на змиите, които от майка му вината. Направиха рубиня и каза. Нямам други молби, предай ми само дара да ям влечуги. Бог Индра съгласи се и птицата узна какво ще трябва вече да дири за храна. Отлитна и намери на кадру синовете, донесох ви амрита, сега си изкъпете, а после се напиете, що мискате, до гуша. Съсъда ще оставя върху тревата куша. Получихте каквато желаяхте от плата. От днеска си възвръща вината свободата. Безчислената паплач на радостните змии отиде да се моли. Додето се измие. И свърши, както трябва постъпките обрядни, бог Индра без получил съсъда да открадне. Влечугите, разбрали, че сигур божествата наказват ги за нещо, заблизаха тревата, където бе стояла съдината Самрита, с надеждата да лизнат поне по капка скрита. Тревата беше остра и змиите я триха така с езици алчни, че чак ги раздвоиха. И днеска са такива. А кушата се счита растение свещено след допира Самрита. А птицата Гаруда се радва на прослава и с майка си вината в гората обитава, където непрестанно влечугите избива за радост и отеха на майката щастлива. Песен 11. -та. Как змията ученик шеша стана крепител на земята? Шунак каза. За змийското потомство, от кадру прокълнато и слушах разказвачо. Но питам те, когато. Научиха, че висне проклятия зловещо да бъдат изгорени, не сториха ли нещо? Сута каза. Очелник стана шеша и постеше за Божа угода, сякаш беше без тяло, само кожа влечугите напуснал, изникваше навред по сборищата святи, достойни за аскет. Ядеше само въздух, живееше в хралупи, готов чрез още мъки блаженство да изкупи. Усърдният пустинник съгледа богът Брама и каза му «О, шеша, суровост, тъй голяма, макар и да е свята, обижда съществата. Кажи какво отдавна тежи ти на душата». Покайникът шеша отвърната и на Бога. О Боже, моите братя са грешни, и не мога. Да гледам как открито безсилният поти го, насилния се кланя, а тайно клевети го. Убивам своето тяло, когато го напусна, да няма нищо общо с тая паплач гнусна. Отвърна брама. Зная, че змийското потомство прославя се начесто със своето вероломство. От майка прокълнати, над вас опасност тегне, но знай, че всички змии тя няма да засегне. За тях не се измъчвай. Кажи каква награда от мене. Ще поискаш, че справо ти се пада. Отплата, о светецо, с добри дела погълнат. Желанията твои от мен ще се изпълнят. Отвърна шеша. Тъкмо това ми е награда. Далеч от злите, дира за своя дух от рада. Владетелят на всички творения, възпряго. О шеша, ти си длъжен да сториш общо благо. Нареждам ти. Поддържа из главата си земята. Защото нестабилна подрипва и земята. Сгори с полета с къщи, с морета с океани. Подприя, неподвижно на място да застане. Да бъде тъй обрама, баща на съществата. Приемам. Постави ми земята на главата. Вмъкни се ти под нея. Бог брама отговори. Отверстия земята сама ще ти отвори. И слезе под земята крепителката змия. И права от тогава с главата си крепия. Застана неподвижна земята ни. Богиня изправена сред морска синееща пустиня. Песен 12. -та. Нова опасност надвисва над змиите. Приключенията на Отанка. Кражбата на обеците. Отанка уговаря цар Джан Меджая да изтреби змийския род. Шонак каза. Научих много нещо мъдрецо, но не знае в лечугите защо е преследвал Джан Меджая то стигър сред царете, та искал е дори. На жертвен огън всички до крак да изгори, Сута каза. Търпение се иска. Поемата велика. До подвига ще стигне, извършено тастика. астика. Но слушай постепенно глава подир глава, какво и как се случи и къде преди това. Животът благонравен и мъдрата беседа прославиха по всички земи брамина веда. Живееха в дома му троица ученика. Веднъж на път, потегли мъдрецът и повика. Отанка, най-добрия, и дълго го наставя домашните да гледа и всичко да доставя. С усърдие отанка и с преданост присъща се грижеше за всичко в учителската къща, но сбраха се жените от къщата и взеха за него да намекват, че искала отеха. Самотната съпруга. Най-подходящо време било за госпожата сега да вземе семе. Отвърна той не мога да сторя той, не питал дали ми разрешава премъдрият учител. Мъдрецът се завърна и, както се полага, за всичко се научи от хората веднага. Отанка той прегърна и тъй му рече. Сине, достойно си ми служил през толкова години. В отплата, ученико, аз пускам те от да тръгнеш по земята към своята сполука. И аз да дам в отплата, мъдрецо, позволи ми, голямата си обич, и таксите дължими. По образа премъдър премина тъмна сянка. Не искам да ми плащаш, а още стой от танка. Послуша го от танка, и ден и друг остана, но караше да дират на таксите замяна, подарък или нещо за къщата да стори. Дотегна на мадреца и той му отговори. Отивай при жена ми и питай я младеж, каквото тя заръча, това ще донесеш. Жената на мадреца, когато го изслуша, отвърна ученико, иди при цар Пауша. Опитай се от него да вземеш обеците, безценните, с които царицата се кити. И връщай се обратно, че тук след четири дена ще има празник. Искам да бъда украсена. С тях и да завижда край мене, който мине, особено жените на другите брамини. На път по елтанка. Съгледа той с оплаха. Огромен бик на пътя, огромен мъж го яха ездачът се обърна към него с гръмък вик. Отанка, я опитай тора на моя бик. Отанка се отказа. Кому храна такава? Се нрави. Оня вика. Изяж го без забава. Не ти желая злото, да знаеш, момко млади. Учителят ти също на времето го яде. Тогас момчето хапна и пина от това, което бе излишно за бичите черва. Потегли пак, и скоро намери се пред трона на цар Пауша, воин, защитник на закона. Приветства го и рече, «Освен с благословия, с молба пред тебе падам, о царю, изпълня». Отвърна цар Пауша. Наслада няма друга по-хубава, да сториш на свят човек услуга. Каква ти е молбата, кажи, човече святи, предай ми обеците окраса на женати. Тях иска вместо такса учителят ми веда, Очуден цар Пауша послушника изгледа. Царицата попита и в нейните покои. Тя може да изпълни желанията твои. Отиде там от танка, но стаята голяма на празно заоглежда. Царицата я няма. Завърна се и рече. За цар и храбър воин из мамата, Пауша, е белек недостоен. Покоите са празни. Спомни си, момко мил, Пауша го попита, дали си се умил. Нечистият не може царицата да види, а не че някой иска сега да те обиди. От вярност не желая жена ми да се мерне. Пред хората, по външност или по мисли скверни. Припомни си от танка и нищо не укри. След ядене по пътя се мих на две на три. Видя ли, млади момко? Законите забрави. Не бива да се мием вървейки или прави. Засрами се от танка. Пулка той си взе с лице към изток, седна, измира це нозе. С вода беззвучна после грижливо се изкъпа в приятната и влага, потъвайки до пъпа. Три пъти пийна. Дважди лицето си изтри. В покоите тогава царицата откри. Когато го съгледа, изправи се честита. Какво за теб да сторя? Любезно го попита. Свали си обеците. За тях пристигнах тука учителят ги иска в отплата за наука. Царицата си рече, че той е момък, строен изглежда по обноски за всеки дар достоен. Доволна обеците свали си, но преди момчето да ги вземе, тя го предупреди. Към тях стреми се царят на змиите такшака. Внимателно носи ги, че инак зло те чака. Такшака, господарко, не ме надви, отвърна и от танка и тръгна да върви забърза да зарадва съпругата на веда. По пътя си внезапно един монах се гледа, то виждаше го ясно, то в някаква мъглява и призрачна осанка, която се стопява. Когато чу наблизко вода да блика свежа, остави обеците на камъче младежа. И почна да се мие, решил да не повтаря немарата, която изложи го пред царя. А скитникът това и очакваше. Веднага отмъкна обеците и втурна се да бяга. Отанка беше пъргав, и с няколко подскока се метна връз, крадеца наблизо до потока. Но оня се превърна в ръцете му на змия и шмугна се в земята. Иди, че оловия! я, пред зейналата дупка, погълнала злодея, отанка не застана, а скочи вътре в нея. Защото тая змия не беше като всяка, а царят повелител на змиите, тъкшака. Преследвайки го долу в подземните недра, послушникът Танка пред две качки спря. Тъчаха те вглъбени над работата своя и черни нишки с бели редуваха в разбоя. Зад тях пък шест момчета въртяха колело, разбирайки без грешка кому е ред дошло. Видя и конник Едър. Осанката му цяла сияеше. Отанка въздаде им възхвала. Хвала ви шест момчета, без пир кръга, въртящи с 12 спици. Ничком покланям се пред ваще. Старания. Такачки. Хвала ви, че тъчете на хората съдбите, а и на световете. Хвала на този владетел. Сусанка величава, че правдата сред много лъжи той отличава и не на колесница, ами на кон Семята, синът на океана, властител в трите свята. Мъжът му рече. Момко, възхвалата ме трогна. Кажи, с какво желаеш, пък аз да ти помогна. Над змиите да властвам. Так шака да догоня. Добре. Духни тогава през задника на коня. Момчето го послуша. Веднага щом задуха от ноздрите, устата, ушите и търбуха. На коня лумна огън и тъмен дим заплава, та всеки кът опуши на змийската държава. Оплаши се такшака в бърлогата си доле. Излезе с обеците. Вземи си ги, замоли. Макар, че ги получи, посърна огорчено танка щом се сети, че празничният ден е днеска, а до къщи е толкова далече. На моя кон метни се, великият му рече. И само след минута намери се от танка в учителската къща. Нещастната стопанка. Пред своето огледало изкъпана седеше, за празнична разходка косата си да реше. Но да ги обеците, към бедното момче проклятие понече от яд да изрече. Но ето, че го зърна да иде с обеците на царската съпруга. Самите те! Самите! Поеги, госпожата! Едва не те проклех. Но щастие си имал. Желая ти успех! Добре дошъл, от танка, учителят му рече. Защо се тъй забави? Так шака ми попречи. Побягна с обеците в Змийската държава. Подгони го съгледах такачки две тогава. Кои са те, вглъбени на работата своя? И черни нишки с бели редуващи в разбоя. Видях и шест момчета, въртящи колело. С 12 спици. Той пък какво ще е било? Учителю премъдри, кажи ми кой е оня е огромен мъж, комуто грамаден бе и коня. И кой е този, който ми викна с гръмък вик, от Анка, я опитай тора на моя бик. Не ти желая злото, да знаеш, момко млади. Учителят ти също на времето го яде. Послушах го. Очаквам умението твое, мъдрецо. Разтълкувай поред кое какво е. Добре. Узнай кои са такачките в разбоя. Движението. Тая, оная е пък, покоя. Творението. Тая, оная е пък. Законът. Табелите им нишки и черните се гонят. Момчетата това са сезоните, шесте, а всяка спица, месец. 12 са те. А пък мъжът е Индра. Бог Индра бе и е върху бика на пътя. Бикът, а също коня. Е слоната и равата на слоновете цар, когато Индра е яха, всесветски господар. Торът му е Амрита, безсмъртие дарява, зато и те върна читав от змийската държава приятел ми е Индра и силата му свята, била ти е закрила. Поемай по земята, младежо, обходи я от края чак до края и щастие да найдеш и радост ти желая. И пак поел танка на път, решил на всяка цена да отмъщава жестоко на тъкшака. Пристигна в Хастинапур, където Джан Меджая царуваше и рече. Властителю, желая. Всета и да побеждаваш в сраженията смело, но ти край тях забравяш да свършиш друго дело, по-важно и голямо, каквото подобава, о първи сред царете, на царската ти слава. Народа си съм бранил в труда да е спокоен и воинската каста, с дълга на първи воин. Но що ме нужно, сине, да сторя нещо ново, готов съм да изслушам премъдрото ти слово. Ти трябва да изпълниш, о царю, дълг синовен. Баща ти от такшака злодейски бе отровен. Пресветлият владетел, невинно чист, без друго, когато го охапа проклетото влечуго, на късове сдроби се, тъй както се сдробява от гръм ударен дънер сред някоя дъбрава. Такшака го извърши, че дивата му сила с неимоверна гордост го беше опоила. Дошло е време вече. О, цар Юджан Меджая! Да палнеш огън жертвени там да хвърлиш тая. Отровна сган пълзяща и царя и тъкшака, възмездие синовно баща ти да дочака. А и на мен услуга ще сториш ти, че тази година продължава жестоко да ме мрази. И сума пречки стори, за да не дам награда на моя поучител, каквато му се пада. Възпламна Джанмеджая тогас от ярост дива, тъй както жертвен огън, когато се налива. Топено масло в него. Съветниците свика и всичко за баща си узна от ученика. Песен 13. -та. Разказ за това как е загинал бащата на Джан Меджая, цар Парикшит. Сута каза, потомъкът на Пандо, добрият Парикшит, достоен за рода си по дело и по вид, на дядо си се метна, лъмтеше да ловува. Излезели в гората, тежко горкото мува. В когото се прицели такъв стрелец не бивал, било то антилопа, глиган или пък бивол улучи антилопа веднаж и слък на кръста, заброди да я дири на шир и длъж изгъста. Гората и е, както Шива пронизал лопатар за жертвения огън пред Божия отар. За първи път се случи на царя Парикшит, ловът да се изплъзне така недоубит. И този знак бе лошо знамение, което показваше, че скоро ще иде на небето. Преследвайки лова си, потънал в пот и прах, попадна на кръварник и там видя монах, Очелник беден, който се хранеше с пяна, насучещи телета по бърните събрана. Измъчен, морен, гладен, докосвайки с лъка си очелника, задума ловецът думи къси. Брамине, аз съм царят, улучих антилопа. Несилия са гледал или пък чул да тропа. Очелникът обаче не щя да се обърне, събирайки си пяна по телешките бърни. Такъв му бе обетът, отдаден с клетва Богу мълчание да пази и пазеше го строго. Но царят се ядоса. Повдигна мъртва змия на старческото рамо с лъка си закрепия. А старецът ни дума. Ни лоша, ни добра. Засрамен тръгна царят към гъстата гора. За столицата своя потегли с крачки бавни. Очелникът стоеше на място, без да шавне. Синът на тос отшелник се казваше Шрингин живееше момчето в дома на друг брамин, наставник негов мъдър. И както всяка рожба, минаваше по нявга баща си да спохожда. И днес така направи, но срещна свой връстник на име Криша, който веднага скочи с вик. И смях към него. Слушай, достойни мишрингине, шрингине, проклетата ти гордост ще трябва да загине. С баща си все се пъчиш и с неговата слава, но днеска мъртва, змия врата му овенчава. Когато ние, децата на другите брамини, говорим, ти ще пазиш мълчание, шрингине. Защото сме достойни. А ти кажи какво си, щом гледаш мълчаливо баща ти труп да носи. Макар, че по характер момчето беше благо, гневеше се по нявга. И тук овладя го. Велика ярост. Викна, Кажи ми всичко, Криша, каква е тая змия. Сега ще ти опиша. И Криша му разказа историята, срамна и слуша го момчето от гняв и болка пламна. Песен 14. -та. Продължение на разказа. Юношата Шрингин проклина Парикшит да загина от охапването. На змийския цар. Сута каза, скръвяса ли от ярост, очи, момчето клето замръзна право, сякаш подпираше небето. За малко се ослуша, вода наблизо блика. Докосна я и ядно проклятие извика. Престъпният и грешен властител, който прави постъпки, позорящи достойните каурави и който не зачита жреците белокоси, а мята мъртва змия от шелник да я носи, от змия да загине, и то от най-голяма, такшака да го прати след седем дни при яма. Отиде при баща си Шрингин, и го завари с умрялата гадина върху плещите стари. Отново разгневи се на царя и изплака. Проклех злодея тате. След седем дни такшака. Прияма ще го прати. От змия да загине тос, който мята змии под честните брамини. Вместо да се зарадва, учелникът печално отвърна му. О, сине, това не е похвално. Монахът не проклина, а знае да прощава в имотите на царя и в царската държава. Живеем всички ние под негова закрила, която от безбройни злини ни е спасила. Без царската защита, очелникът не може спокойно да последва вношението Боже. В делата благородни и святи имат сине, еднакъв дял царете с усърдните брамини. Цар Парикшит ни пази тъй както подобава на цар, и то достоен за дядовската слава. Без друго гладен, морен, не знаейки за моя обед, да не говоря, извърши царят тоя. Неволен грях и с него законите потъпка, но аз не го проклинам за днешната постъпка. Неопитен и нервен, ти зина, та проклего. Неправедно постъпи, шрингине, спрямо него. Песен 15. -та. Последици от проклятието на Шрингин. Сута каза. Засегна се момчето и рече. Нека даже и грях да съм извършил. Но знай, каквото каже. Синът ти макар и неопитен и млад, не се шегува, дума не взема той назад. Бащата каза, Зная, че истината свята говориш и че сила тя влива ти в словата. До днеска тая сила не ти е изменила. Проклятието твое ще има пълна сила. Но даже и на възраст, синът се получава от татко си, да стане достоен за прослава, а ти притуи си малък, дете си пред баща си, макар и да се учиш при святите му наси. Дори велики духоми спадат в гняв свиреп, така че що остава, момчето ми, до теб? Сърцето ти е сине, младежко и припряно, зато и ще те наставям, дорде е още рано. Живей и храни се с билки, с гули и треви, смирявай си сърцето, момче, не се гневи гневът от нас успява в минута да отнеме светата добродетел, градена много време. Смирените последвай. Макар привидно слаби, светът е техен, нивга не ги посичат саби. Прощавай, обоздаван страста си, и накрая ще имаш място близко до Бога Брама в рая. И аз каквото мога, сега ще сторя с миром. На царята и ще кажа. О царю мой, намирам, че моят син от младост, незрял за ум и разум, детински е изсипал връз тебе гняв на празен. Повика свой послушник, браминът, и го прати да и да думи в царските палати. Когато се събраха придворните и сума съветници край трона, послушникът задума. От царю на царете, в твоята държава живее постник, който по святост надвишава. Пресвятите брамини. Връз него метнати умряла змия кротък, мъдрецът ти прости. Ала синът му, царю синът му прокълна те, след седем дни так шака прияма да те прати. Не знаеше бащата, зато и не обозда. Сина си. Днес е късно. За страшната беда. Ме прати да ти кажа, та знаейки за нея, живота си да вардиш, о царю от злодея. Послушникът завърши. Владетелят след тая ужасна вест за своята постъпка се разкая. И двойно натъжи го, и двойно огорчи веста, че он е постник за клет, бил да мълчи. Измъчваше се царят не толкова от оплаха за своята смърт, а дето обидил бе монаха. На пратеника каза да иде при мадреца, спокана, че го вика владетелят в двореца. А после всички свои съветници събра. Способен да приеме идеята добра. Отдето и да иде, щом в полза е за трона. Поръча да изидат дворец върху колона, усилена охрана, от всякъде да пази, тазмия да не може при царя да пролази. Препълни се дворецът от лекари с лекарства. Монаси надойдоха от най-далечни царства, които пеят мантри срещу отрова химни. Не можеше и вятър да влезе, що му скимне. Така окри се царят и своята държава по-старо му започна оттам да управлява. След седем дника шапа. Лечител, най-добрия от всички, който може от най-отровна змия. Човека да избави, узнал, че днес такшака на царя ще посегне, потегли, без да чака. Помисли. Ще избавя невинния владетел, богатство ще получа, ще сторя добродетел. Вървеше тъй мъдрецът, вглъбен във своята цел, но срещна го такшака, сега коварно взел. Лика на стар отшелник и рече му защо си забързал? О, Брамине, какво насам те носи? Кашапа каза. Такшака ще охапе владетеля ни днеска. Та аз ще го лекувам от смъртната му треска. Владетелят, потомък на славните пандави, достоен е, Брамине, от смърт да си избави. Такшака каза. Че как ще го избавиш? От мен лекарство няма. Това съм аз, Такшака, съюзникът на Яма. Кашапа каза: Ти тровиш, аз лекувам отровените хора. Познанието сила е моята опора. Песен 16. Такшака охапва парикшит. Такшака каза: Що можеш да лекуваш охапване, кашапа? Това дърво пред тебе тогава ще охапя. Да видя с твоите химни и баяния разни, ще може ли от пепел отново да порасне? Кашапа каза: На пепел направи го с твоята отрова. Дървото ще разлисти след той корона нова. Сута каза: Език забитък шака в смокинята, и тя от корена догоре веднага заплъмтя. Е, рече царят змийски. Мадрецо, помогни и върни към живота чрез твоите магии. Кашапа поизчака и каза му, зашепил от гаснещата клада все още топла пепел. Науката так шака, надмогва всяка змия. Смокинята пониква о погледния. Порасна стръкче, после листенце за трепери, а после и корона. Зелена е дропера. Такшака рече. Виждам, че с формули свещени умееш да надвиваш такива като мене. Но питам те, мъдрецо, кажи каква награда очакваш ти от царя, обречен да пострада. От мене и да иде в царството на яма. Та ще ти предложа награда по-голяма, Лечителю, върни се, за теб е по-добре. И без това на царя е писано да мре. Не ще помогнат твоите магии и митарства, а гръмката ти слава по всички земни царства. И даже в трите свята това ще помрачи, тъй както ясно слънце, лишено от лъчи. Кашапа каза, Искам да стана аз богат. Платиш ли ми по-царски? Обръщам се назад. Отивам си и няма дори да стъпетам. Такшака каза: Двойно богатство ще ти дам. Замисли се Кашапа. Чрез силата си свята на врач и прорицател намери, че съдбата на царя е решена, не ще я възпрепятства. И тръгна си обратно с големите богатства, награда от Такшака. Към столичната крепост потегли царят змийски, нагърчен от свирепост разбра по пътя още, че пази там голяма охрана и ще трябва единствено си с измама да мине край жреците, къдещи билки димни и пеещи неспирно срещу отрова химни. Тогава група змии превърна в беловлас и брамини и им каза «Отивайте, монаси, и царя поздравете, приведени одве, цветя му подарете, вода и плодове». Отидоха и царят не сети се, че в тия подаръци се крие губителна магия. Изпрати ги и свика придворните. Елате да вдигнем плодовете на тия старци святи. Сановниците взеха, след тях и парикшит. Изкочи дребен червей, в плода на царя скрит, с очичките си черни владетеля погледна. Гадинката нищожна, на цвят червеномедна, повдигна царят с пръсти и речетъй. На запад от блясъците сетни на слънцето се стапят и вече се не плаша от змийската отрова. Но нека да се сбъдне речта на Оногова. Ще кръстим тоя червей такшака. Овел може, и той да ме охапе, та в гроб да ме положи. Съветниците царски, с подбуда от самата съдба, единодушно приеха му шегата. На шията си царят положи посред смях гадинката и рече. Изкупих своя грях но в миг смехът му весел в безумие, премина, че беше близо царят до своята кончина. Нищожната гадинка превърна се на змия, огромна по размери, защото бе самия. Так шака. Увъртя се по царевото тяло и в гривните си яки пристегна го изцяло. Владетелят угасна сред гърчове на празни, които всъщност бяха от присмеха му спазми. Съветници, придворни, министри и велможи изплашени забиха глави, кой дето може над тях такшака литна, и те полека-лека загледаха след него. Оставил бе пътека, разделяща на равни половини небесата, тъй както път си правят жените на косата. Но хукнаха отново сред паника безумна. От змийската отрова дворецът в огън лумна. Додето се избавят от буйните пожари, палатът рухна, сякаш връз него гръм удари. И найде там, отдолу в руините зарит, лежеше, не избягнал съдбата, Парикшит. Съветниците царски, брамините и жреца изпратиха достойно до оня свят мъртвеца. И жителите градски, събрани до един, решиха цар да бъде по-малкият му син. И младият владетел, на име Джанмеджая, възкачи се на трона. по младър цар не зная. Песен 17. Джанмеджая решава да изгори змиите. Сута каза: към злобните влечуги, възпламна от омраза, Повика Джан Меджая при дворните и каза: Наклада ще ги хвърля, ала преди да почна, желая да изслушам историята точна. За татковата гибел, макар да е печална. В противен случай няма аз кладата да пална. Съветниците мъдри, с усърдие, голямо напълно справедливо възхвалиха баща му. Родителят ти, царил човек с душа открита, обичаше народа и беше му защита. Пазител непреклонен на четирите касти. Не даваше да пламнат сред тях размирни страсти. Не цар с добродетел, присъща на владетел, а всъщност царят беше самата добродетел. Към него никой ни да не хранеше омраза, към никого и царят омраза не показа. Подкрепеше сираци, вдовици, инвалиди, не давайки на никой злодей да ги обиди. Красив като луната, пътуваща по свода, баща ти беше царю, любимец на народа потомък бе последен на славните каурави, затои, и каквито после добри дела да прави, не можеше съдбата по други път да тласне, че парикшит той значи, човекът, който гасне. Воюваше с меча, когато се налага, а вечно и успешно срещу шестени врага, а именно гневливост, скъперничество, леност, чрезмерна похотливост, пиянство и надменност. И тъй 60 години, додето свърши срока, предвиден от съдбата. Измята жестока. Тогава го ухапа. Това му беше края. И ти дойде на трона, о Джан Меджая. Макар и още малък, превърна се в опора на цялата държава и всичките й хора. Отвърна Джан Меджая. В рода ни всеки цар добро е вършил, бил е обичан господар. Но искам аз за той подробности да зная. Кажете ми, велможи, а кой е чул Беседа на кашапа и злобния такшака, когато те били са сами сред пущинака. Такшака е подкупил лечителя с пари. Та той да не отиде баща ми да цари, Ионя се е върнал, така поне твърдите. Но кой е бил свидетел на всичко в дън горите? Придворните тогава направиха поклони и казаха: Отгоре в смокиновите клони. Един човек си чупел за огъня дърва. Кашапа и такшака не знае ли това? от змийската отрова дървото запламтяло, а вътре то се знае и неговото тяло. Превърнало се в пепел. След той го съживила на мъдрия кашапа лечителната сила, когато и дървото поникнало отново. Та всичкото и узнахме от неговото слово. Разказахме ти всичко, о лъве сред царете. Сега стори каквото сърцето те подсети. Отмъкът Джан Меджая сурово се навъси, ръцете си закърши и пръстите в яда си. Очите му, подобни на лотосови листи, зарониха надолу поточета сребристи. Съвзе се. После каза И слушайте какво е и после изпълнете решението мое. Предлагам ви веднага и при това на всяка цена да се накаже престъпника кшака. Защото, ако беше ухапал той баща ми, и просто да си иде, а не с пари да мами. Лечителя Кашапа не щеше да загине баща ми посред пепел и дворцови руини. Безспорно би го вдигнал от треската Кашапа. Так шака му попречи, горен от злоба сляпа. Защото той не губи и нищо не печели от той, дали са живи или пък са умрели. Ухапаните, що ме изпълнил спрямо тях проклятието. Те са платили своя грях. Но своя грях такшака те първа ще плати. Убил чрез огън, нека връз огън за пламти. Песен 18. -та. Съветът на змиите. Сута каза. Васуки, царят змийски, след майчината клетва повика всички змии, та с тях да се съветва. За средство да избягнат предречената клада, че пламнели родът им завинаги пропада. Той каза им, О, и различни клетви има, но има между всички една необорима. Проклятие от майка. И знайте, няма начин гневът да ви не стигне, когато той е майчин. И днеска, щом си спомня за клетвата на мама, която произнесе в присъствие на Брама, сърцето ми трепере. И Брама не възпрея, което значи гибел очаквани от нея. Но нека да помислим, додето има време, с какво да подпомогнем нещастното си племе, та огън на царя Джан Меджая изцяло да пропадне или поне накрая. Така и боговете направиха съвет на времето, когато издирваха навред. Изчезнали е огън и бяха упорити. Откриха го накрая, че свети в пещерите. След тия думи почна на змиите съветът. Един през друг мълвяха каквото се досетят. Добре е да отидем в образ на брамини при царя Джан Меджая, да кажем, приеми ни. Молбите, не изгаряй нещастните влечуги, но тутък си връз, тия нахвърляха се други, минаващи за умни в змийската държава. Съветници ще станем на царя. И тогава, когато ни попита да почва ли да пали приготвената клада, ще кажеме, едва ли и пречки ще посочим и разни светотатства, ще кажем, че самата съдба го възпрепятства. И той ще го отложи. А още по-добре е жреца да ухапем. Когато той умре. И няма кой да води край кладата обряда, тогава то се знае и кладата отпада. Ще трябва да охапем и който му помага. По този път целта ни постига се веднага, но други възразиха. Идея неразумна, а също и е опасна в главите ваши Хрумна. Убийството не носи добро, а злото няма предел, когато някой убие жрец на брама. В нещастието трябва едно да ни теши и то е чистотата на нашите души. А всяка беззаконност, насилие и смут света събарят само съзиждан с много труд. На облаци да станем, мълвяха други змии, връз огъня да ливнем порой, та да измие, и помена му даже. А най-добре ще бъде жреците да издебнем, та техните съсъди. Потайно да задигнем. Четвърти закрещяха. Да плъзнем сред народа, вселявайки оплаха. И както ние умеем, позмийски безпощадни, да хапем безразборно каквото ни попадне. Обрядните предмети със тор да оскверниме, тогава ще изгубят свещеното си име. Жреци да станем царски. От царят такси скъпи ще вземем и ще бъде принуден да постъпи. Тъй както пожелаем, попаднал в наша власт. Каква ти власт е тая, просъска други глас. В басейна да го вържем, когато гол се къпе, тогава власт над него ще имаш, брате скъпи. И учените змии след всичките полуки предложиха накрая на края на своя цар Васуки. Разсъдихме, решихме, че други изход няма, освен да се изпрати в царството на яма. Сутрова Джан Меджая. Решихме го, защото умрели Джан Меджая, умира с него злото. Творение, гласящо смъртта на всички змии каквото заповядаш, това ще сторим ние. Към своя повелител погледнаха с надежда, но той поклати тъжно глава. Не ми изглежда. Разумна нито тая възможност, ни оная. Какво да се направи, самият аз не зная. И той ме мъчи много, защото аз съм царят. Последиците тежки връз мен ще се стоварят. Тогава е лапатра, една премъдра змия им каза той е огън, е наша Орисия. Съдбата го предвижда и нищо не гаси го. Не можем да отхвърлим всевечното и иго. Самият Джан Меджая, ако поиска даже, откладата не може и той да се откаже. Нещастие съдбата за нас е отредила, ще трябва да подирим от нея и закрила. Когато нашта майка е доса на проклени, от страх се бях пригушил на нейните колени. И чух, че боговете възкликнаха. О, Брама, не сме видели друга жестокост, по-голяма. Освен самата кадру, коя ли майка може така да няма милост? Защо, кажи ни, Боже, не я възпря, когато децата си проклина? Отвърна богът Брама. Не спрях я по причина, че змиите са вредни и тяхното гъмжило в невиждани размери се беше умножило. Но само злите змии ще си намерят края на жертвения огън на царя Джан Меджая. Смъртта си ще избягнат смирените, добрите. А кой ще ги избави? Един от мъдреците, известен по земята на младо и на старо, надмогнал всички страсти, наречен Джарадкаро. Ще има син Астика и той ще спре обряда, избавяйки добрите от жертвената клада. Безсмъртните тогава от Брама пожелаха да чуят за жената, която от монаха. Ще трябва да зачене, та син да му роди, спасител, прекратител на змийските беди. И каза Богът Брама, коя ще е жената, на двамата еднакви ще бъдат имената. Монахът Джараткаро ще вземе за съпруга жената Джараткаро, не ще приеме друга. Да бъде тъй, решиха и тръгна всеки Бог, а също тъй и Брама към райския черток. Това дочух тогава. И тъй Васуки, царю, сега до тебе виждам сестра ти Джарадкаро. Отдай я, щом потърси от девойка, с която да направят спасителната двойка. Зарадваха се много нещастните влечуги, а радостта на царя надмина всички други. Сестра си Джарадкаро с грижи огради, каквито тя не беше сънувала преди. И прати съгледвачи да следват по петите аскета Джарадкаро. При мен да дотръчите... Когато пожелая мъдрецът да се жени. Въпрос е да сме живи или пък изгорени. Песен 19-та. среща прадедите си и решава да се ожени. Шонак каза: Ти рече, о, мъдрецо, че бил е Джараткаро известен по земята на младо и на старо. Нащо се е дължала голямата му слава, а името му нещо дали не означава? Сута каза: Да, Джара значи нещо, което се смалява, а Карупък – суровост. Монахът имал здрава. Снага и много едра, но с пости на престанни смалявал я, додето за името си стане. Достоен най-подире. А също и жената на име Джараткаро е праведна и свята. Но слушай за монаха. Той беше вечен странник. Нощуваше, където го свари слънчев заник в извори свещени топеше живи мощи и в подвизи, каквито не са видени още. Изсъхнал, както бива на някой дъб кората, намери Джарадкаро дедите си в гората. Висяха те над пропаст, държейки се едва за тънко, снопче суха проскуба на трева. Едно стъбленце само крепеше ги, а мишка от ямата излязла, гризеше тая нишка. Отиде Джарадкаро при тях и ги попита – защо сте окачени над бездна страховита? И само жалко стръкче крепиви, а и него с острите си зъби гризачката гризе го. Останало е малко, и вие ще полетите към зейналата яма надолу с главите. С какво да ви избавя от тая участ клета? Едната четвъртина или едната трета? От моите заслуги, или пък ако щете, изцяло ви ги давам. Чрез тях се избавете. Отвърнаха дедите, Недей се и опитва, светецо, да помогнеш чрез пост и чрез молитва. И ние сме аскети, и с подвизи такива богати сме, но вече родът ни си отива. А който без потомство останал е, пропада в ада, тъй ние увиснахме на тада. На две си ни съдбата и от тогас насетне. Не може вече нищо в ума ни да просветне, зато и не те познахме, а сигур твоята слава се носи по земята и нека продължава достоен си за нея, защото ни почете, от мъките ни трогнат. И слушай ни, аскете. Монаси бяхме ние, изпазвайки най-строго обетите, творяхме дела угодни Богу. Добре, но не родихме, за разлика от други, достатъчно потомци. От нашите заслуги. Остана тънка нишка, но все едно я няма, че скоро ще се скъса над зиналата яма. Синът ни Джарадкаро единствен продължава рода ни, ала колко животец му остава. И той пустинник стана, изучи всички веди, чрез своя аскетизъм до пропаст ни доведе. Жена не си подири, деца не си роди, а ето че погубва и своите деди. Случайно ако не е да го срещнеш, облажени, кажи му да намери жена и се ожени. Защото обра ми не разкъсаното снопче. От стръкчета, в които над бездната се вкопчи. Родът ни е увисна, това са влакънцата на нашото родословно растение, децата. А мишката, това е безмилостното време, което ги прегризва. Не можем да го спреме. Прегризало е всички. Остана ни едничка и то наполовина проядена тревичка. Синът ни Джарадкаро. Последната надежда. Овиснахме на него. Но времето изглежда, че в царството на яма бездетен ще го прати, защото мисли само дела да върши святи, а всъщност е безчувствен човек и малодушен, на уставите само и догмите послушен. Отшелничество, пости, молитви, книги, химии в другите велики дела на несравними. Е това да си родител. Тъй думат всички хора. Кажи на Джарадкаро, на нашата опора, че трябва за да бъдат дедите му спасени, жена да си намери, дете да му зачене. Отвърна им монахът през сълзи. Аз съм тук, самият Джарадкаро, виновният ви внук. О, праотци, жестоко сина си накажете, уж праведник, а всъщност най-грешен от мъжете. Възкликнаха дедите. Съдбата е добра, че тука те доведе. Защо не си избра? Жена до днеска, сине, Та прати ни на Тада. Защото смятах в рая да ида за награда, задето съм надвивал желания и страсти. Но тук, като ви срещнах, изърнах над каква сте. Погибел закрепени, отвръщам своя разум. От всеки подвиг, който със кетство е белязан. Жена ще си намеря, но искам на жената и на мъжа да бъдат еднакви имената, което да показват, че не десница мъжка ще търси за опора у мен и за издръжка, а както милостиня на просека се дава, така при мене идва. И взел я бих тогава. А друга не желая. След тия свои думи заскита Джарадкаро по сборища и друми. Но ни иде да не намери съпруга, Джарадкаро, че тялото му беше съсухрено и старо. Отчаян най-подире в гората, в гасталака се мушна Джарадкаро и викна, та заплака. Дедите си погубих. Горкоми, о, горкоми! дочуйте ме, о птици животни, насекоми. Което е подвижно, което се не движи, да чуе да помогне на тежките ми грижи. Заклета скет доскоро, откът на кът се мести и търся да намеря девойка за невеста. По воля на дедите, че адът ще ги глътне, понеже съм последен и свършва с мен родът ни. Комуто се намира за женене мума, при мене да я прати, че цялата земя. Обходих, а невеста да най все не мога. На просека отдайте съпруга, ради Бога. Да носи моето име, но без да се ослане на мене, че съм беден и няма да я храня. Да дойде като лепта към моята просия. Пратете я, отвари. Към всички ви вопия. Веднага с тия думи агентите в лечуги дотичаха при царя. Васуки, щом до сестра си издокара с най-хубави премени и тръгна за монаха в гората да я жени, 20-та. Джараткаро се оженва и скоро изоставя жена си. Сута каза, хареса Джараткаро девойката на змея, че беше дивно бедра. Хареса, но не взея, от своята рядка бедност пред нея се засрами. Досети се Васуки и каза му. Сестра ми, се казва като тебе, монахо, и от мене за зестра тя ще има, когато се ожени, Покой най-обширни страпеза най-богата. Съпругът и не ще си помръдне и ръката. Спокоен Джараткаро се съгласи, и с нея отида да живее в палатите на змея. Под звуците на химния хвана за ръка. Съпруга по закона тя стана му така. Под скъпо покривало очакваше ги ложе. До себе си, съпругът съпругата положи. И каза й: Веднага от тебе ще си ходя, извършиш ли каквото не ми е по угода. Помни го, ако искаш да бъда твой съпруг. Сгрешиш ли, безвъзвратно отивам си от тук. Невестата потули в душата и какво и рече, ще изпълня желанието твое. И вечно да не сбърка оплашена горкана, започна да му служи като на бяла врана. Усетила, че иде за нея благо време, когато жените пониква плод от семе и скъпа се тъй, както поведите си иска, отиде при мъжа си и стана с него близка зародиш като огън у нея за Пламтеше на светеца у нея светоста. Зародишът растеше подобно на луната, когато не е щърба, а пълна и налята. Великият отшелник на нейните колени заспа, веднъж, притворил зеници уморени. И чак до зале слънце, държеше го сънят в обятията свои. Угасваше денят. Жената се оплаши, че миг по миг отлитва часът, и ще изпусне вечерната молитва. Аскети като него в обрядите са твърди. Но може пък разбуден и зле да се разсърди. Кое е по-престъпно, започна да се чуди. Закона да не спази. Гнева му да разбуди. Накрая тя разсъди, че първото от тях, закона да потъпче, е по-престъпен грях. И рече сладкодумно на своя мъж, излегнат подобно Бога огни. Стани, че вече тегнат. На слънцето лъчите към сумрачния запад и в трепета на сетни сияния се стапят, възлей вода светена, срещни с молитва мрака. Минута много страшна и сладостна течака. Светецът Джарадкаро събуди се и с гневна гримаса към жена си извърна се и ревна. Змеице, тия думи за мене са обида. Тъй както съм пристигнал, така и ще си ида. От мене пое слабо небесното светило преди да се събудя, едва ли би се скрило, а щеше да ме чака. Това е моя вяра, която ти отхвърли. повели има стара. Тос, който е обиден, с обидчика, не може повече да живее, а камо ли наложе. Оплашена за дума жената Джараткаро, не исках да ти стори обида, господарю, а вдигнах те да кажеш молитвата си. Да, но жена си да напусне решил бе той отрано. И рече, Казах вече. При мене отказ няма. Така и отначало решихме с тебе двама. Живях щастливо тук. Отивам си сега. Кажи го на Васуки и трябва без тъга. Откъщи да изпратиш пустинник като мене. Съпругата му скръсти ръцете си сломени. Молитвено погледна светеца в лицето, събрала малко смелост и много страх в сърцето. Пазителю на всички закони и обряди, не дей напуска тази, която ти отдаде. Душата си, снагата, била е с тебе мила и никога, и в нищо не се е провинила. При брат си как ще ида, кажи ми, облажени, когато за да имам наследник ме ожени, и всички змии чакат спасение от него. Надяват се на моето потомство, аладего, го не трябва, о съпруже, напразен да е бракът, от който избавител роднините ми чакат мъдрец ли си, когато си тръгнал да си ходиш, оставил в мене само неясния зародиш, тогава Джарадкаро, светец, богат на слава, отвърна и достойно, и както подобава. В минута като тая. Оставям те щастлива. Синът ти, който в твоята отроба се развива, ще бъде като огън всесилен и целебен, на всички по земята ще бъде той потребен, че най-добре ще знае да вниква и постига премъдростите, скрити в Божествената книга. Издумал тъй, монахът отправи се отново в горите, да започне с киталчество сурово. Песен 21. Раждането на Астика. Сута каза. Замина си монахът и тутък си, жена му при брата си отиде. Изпаднала в голямо. Униние разправи за случката до края. Васуки и от нея повече се отчая о, сестро, нали знаеш повелята на Брама? От тебе син се чака. Спасител други няма, за змийското ни племе. Не те ли оплоди мъжът ти, да избави рода ни от беди? Да пита брат сестра си така не подобава, но делото е важно за цялата държава. Съпруга ти го знае, че твар е саможива и няма да го гоня, че знае да излива. В проклятие гнева си и току виж, Пострада родът ни по-ужасно, отколкото наклада. Кажи ми всичко, сестро, та тръна и стръгни, в сърцето ми дълбоко забит от много дни. Тогава Джарад Каро, от всички най-добрата змейца, тъй задума за щастие на брата. Попитах го, о, братко, ще имам ли дете? Посочвайки мискута, издума, то расте. Какъвто и да бъде, не съм го чула даже, шегувайки се, дума лъжлива да ми каже, така му ли когато в беда ме изоставя, ще вземе да ме лъже богатият на слава, той каза ми, не бой се, а знай, че той е наш потомък, ще сияе от слънце по-блестящ. Така че да излитнат тъгите, брате мили, които в твоето царско сърце са се вгнездили. Да бъде тъй, извика зарадваната змия, сестра си за прегръща и дарове дария. И с още по-големи блаженства от преди я огради, та силен потомък да роди и почна да нараства сияйното и бреме по-бързо от луната през новолунно време. Когато появи се блажението от рок на свят, мълвяха всички, че той е син на Бог. Отдъхнаха спокойно дедите на баща му, увиснали над ада на тънко стръкче само. Отдъхнаха спокойно и майчини роднини, че жертвената клада сега ще ги отмине. И разнеше момчето в палата на Васуки, над ведите в глъбено и техните полуки. Макар и още малък, блестеше с добродетел – Почувства беше сдържан, умът му беше светъл. И стана той известен под името Астика, защото тъй баща му на времето извика. Към бременната майка суров и тържествуващ. И викаха му всички Астика. Растеше много силен и хубав като шива, да радва всички змии и майка си щастлива. Песен 22. Великото изгаряне на змиите. Сута каза, когато Джан Меджая, потомък на Бхарата, намисли да изтреби влечугите в отплата. Задето умъртвиха баща му Парикшит, съветниците свика и с поглед страховит. Към жреца, охранител и жреца, изпълнител, така за дума, той е премъдър повелител. Злосторникът такшака на оня свят изпрати баща ми без причина. На помощ ми е лате, кажете как да хвърля такшака върху клада с роднините му в купом, защото им се пада. Горен от змийски огън, баща ми си замина. Сред огън нека бъде и тяхната кончина. Жреците казаха: О царю Джан Меджая, за лек на твоите рана предвиждат боговете и пише го в порана, че предстои велико изгаряне на змии. Отлично правилата познаваме му ние. И всеки тълковател на текстовете смята, че ти единствен можеш, о царю на земята, стопанин да му бъдеш за чест на боговете. Да лумне жертвен огън. Влечу ги, треперете. Сута каза. При тия техни думи съгледа вече царят бушуващи язици, так шака да обгарят. И рече: Ще го сторя, щом Бог ми го възлага, а вие пригответе предметите веднага. Жреците познавачи избраха равнина, приветна за окото, богата на храна, с неща великолепни нагиздиха алтаря и после посветиха в тайнствата му царя. Брамини многобройни край жертвената клада насядаха удобно и тъкмо за обряда. Предвиденото време задаваше се вече, поличва появи се, че нещо ще попречи. Зидарят на отара, мъдрец, прочел Пурана, им каза «Тая местност не е добре избрана, а също тъй е лоша насрочената дата. Брамин ще ни прекъсне обряда по средата», до го Джан Меджая и строго заповяда човек да не пропущат до жертвената клада. И лумнаха езици сред съсък и пращене на сред ултара, както в книгите свещени. Предвижда се. Жреците кръвясали от димни кълба и в дрехи черни, редяха своите химни, възливайки топени масла върху жарава, влечугите зовейки от змийската държава. В гърлото на агни да скочат до една и всички, позовани на там по имена, започнаха да падат на тоганя, увити една от друга, сплели опашките с главите. Кафяви, бели, сини, безумни от оплаха, сред пламъци свистящи, самите те свистяха. До змията, която и слона надвишава, се сгърчва друга, дребна като ухо на крава. Прилични на тояги с накрайници железни, една преварва друга сред огъня да влезне, макар и ужасена и трупат се милиони връз пламъка, към който проклятие ги гони. Наливаха жреците масла в огньове бесни и ужас в душите на змиите чрез песни. Потече по земята река от змийско сало и въздухът сгъсти се от се отдъхна изгоряло. Крещяха тия, дето се свличаха в жарава, крещяха тия, дето редът им наближава. Так щом научи, че вече Джанмеджая подготвила е обряда, напълно се отчая и в царството на Индра избяга, да не могат огньове да го стигнат. И слуша всичко Богът. И рече му доволен. За те опасност няма, че аз умилостивих отдавна Бога Брама. Сърцето ти не бива от той да се тревожи. И заживя такшака в селенията Божи. А кладата пламтеше, не знаеше на сита. Оплаши се въсуки, че неговата свита – все повече редее, олизвана с езика. Накладата. Тогава сестра си той повика. И каза й. Сестрица крайна се запламтяло небето и полето, гори и моето тяло. Замаян съм, обърквам световните посоки, една посока имам в огньовете високи. И нямам власт над други над себе си, съвсем умирам, но и всички влечуги ще умрем. Наскоро и ще свърши за винаги родът ни, че иска Джан Меджая, чрез огън да го глътне. О, сестро, милиони на кладата умряха. Дойде часът, за който те дадох на монаха. Астика да прекъсне свещените обряди, че него го почитат и старци белобради. Кажи му да направи то с огън да угасне, та мене да избави и моите подвластни. Песен 23. Астика се отправя към мястото на жертвоприношението. Сута каза, Замолена от брат си, змийцата повика. Сина си и му каза: «И слушай ме, Астика. На времето Васуки в гората ме изпрати не току тъй да стана съпруга на баща ти, а даде ме нарочно. Сега часът настава. Да сториш подвиг, нужен на змийската държава. Астика каза: Добре, ще ви помогна но ти кажи все пак каква била е точно целта на твоя брак. Сута каза, желайки доброто на своите роднини, задума Джараткаро. Известно ти е, сине, че змиите от майка били са прокълнати, чрез огън Джан Меджая прияма да ги прати. С проклятието нейно се съгласил и Брама. Васуки все си мислил за идещата драма, когато боговете добивали Амрита. И брат ми им помагал – Помолил за защита. Доволни боговете, че вече са добили безсмъртната напитка, над него се смилили. Завели го при Брама, извели го отпред и рекли. Право тецо оскърби въсоки клет. За своя род и моли за милост и пощада. И Брама казал: Няма изцяло да пострада. Руда дви. Джарадкаро монахът и жената, еднакви по заслуги, еднакви в имената, ще имат син, спасител на вас, опрокълнати. И станах аз тогава съпруга на баща ти. Сега настъпи време за твоя подвиг, сине. Към кладата побързай, спасителю, спаси ни. Към Войчо си тогава обърна се Астика. В замрелия властител животът пак заблика. Не се страхувай, царю на змийската държава. От майчината клетва сега ще те избавя. Не съм до днеска лъгал дори и на шега. И няма да излъжа, о царю, и сега при огъня ще и и царя Джан Меджая с прославящи и благи слова, ще полаская. Това ще му хареса и той ще заповяда, макар и незавършен, да прекратят обряда. Васуки каза. Смътно дочувам твоите думи. Умирам. Сипе брама възмездие върху ми. Не дей се плаши, рече Астика. Той е жупел и пламък, който брама връз змиите е струпал. Ада, след малко ще угасне. Страха ви ще разсея от кладата, а също и пепелта от нея. Жаравата цвъртяща и пламъците върли от царевото тяло, астика ги прехвърли. Във своето и забърза към жертвената клада, загрижен да не стигнат до края на обряда. Съгледа там отара сияен и жреците, които като огън сияеха самите. И тъй като вратарят в ултара го не пусна, започна да възхвалва обряда с речи изкусна въведен бе Астика, макар и непоканен, възхвалвайки жреците и техния стопанин. Песен 24. Астика възхвалява жертвоприношението. Джан Меджая му обещава дар. Астика каза. О царю Джан Меджая, потомък на Бхарата, носител на корона, ти сам си най-добрата. Корона на рода си, издигнал най-голяма и най-свещена клада, каквато само Брама, Луната и Варуна са правили в праяга. О, богове, съдбата към нас да бъде блага. Известно е, че Индра издигнал е 100 клади. На тях е равна тая, която ти подкладе. Но 100 по 100 да сложим към тях Оджен Меджая, тогава чак ще могат да мерят ръст по тая. Жреците твои служат, тъй както се полага. О, богове, да бъде към нас съдбата блага. Наука няма, дето на тях е непозната о царю Джан Меджая, потомък на Пхарата. На твоите брамини учител им е вяз, а по-добър не зная и в трите свята аз. Бог Агни, който вечно изпитва глад и жажда за жертви, твоите жертви най-лако му изяжда. Народът ти, о царю, на тебе се обляга. О богове, да бъде към нас съдбата блага. Ни в този свят, ни в оня на тебе равен няма, или си юдиштира, или самият яма, или самият Индра с три зъбеца в ръка. Народите, о царю, почитат те така. Надмогнал гняв и страсти, с делата си велики, достигнати певеца на подвига, валмики. Душата ти, о царю, не знае язва с Кришна, по своята добродетел ти равен си на Кришна. От войните рама за твой другар приляга, о богове, да бъде към нас съдбата блага. Сута каза, затрогват, Джаме Меджая усети, че допада хвалбата на жреците и на самата клада. И каза. О, Брамини, това момче е младо, а по-добре говори дори от мъдър дядо. Награда заслужава за качества такива. Съвет ми дайте, бива това или не бива. Отвърнаха жреците. Дори дете, Браминът достоен не започит. А що ме не надминат? В науките и мъдър, макар и млад, тогава то двоен дар и почит от царя заслужава. И тък му Джан Меджая да каже на Астика. Избирай дар, тогава ядосан се развика. Браминат заклинател. С дара да се почака, че в огъня ни още не е дошъл Такшака. Джан Меджая каза. Такшака примамете, вложете всички сили, че тая клада всъщност, зато и сме извисили. Жреците казаха в книгите свещени и в пламъците ние четеме, че такшака при Индра Бог се крие. Великият властител му дал закрила в рая и казал, тук няма да може Джан Меджая. С огън да те стигне. Сута каза. Смотен накара царят жреците своите химни високо да повтарят. И жрецът заклинател завика в изнемога, така че да примами и змията, и Бога. И ето, в колесница, от облаци овита, Яви се богът Индра и цялата му свита. От нимфи и Гант Харви, под връхната му дреха, такшака се тееше и диреше от теха. От страх не се показа. Желаещ гибелта му, извика Джан Меджая с вълнение голямо. Щом крие се при Индра омразната ми змия, то в огъня хвърлете и Индра бог самия. Жреците казаха: Владетелю, такшака от страх пред Тебе стене. Дочуваме наблизо могъщото свистене на неговото тяло. Защитникът му вече напусна го. Тък шака от скута му се свлече. И носи се, помамен от святите ни песни, изпускайки от злоба и страх въздишки бесни. След малко ще надвисне над жертвената клада. Обряда ще завърши, така че дай награда. На този, от когото и слушахме, похвали. Владетел за достоен брамин пари не жали. Джанмеджая каза, избирай дар в отплата за мъдрата прослава. Бих дал дори каквото не бива да се дава. На тебе, момко млади, по детски миловиден. Не ще ми се досвиди, защото си ми свиден. Сута каза. А в тоя миг, такшака, на пръстени грамадни нагърчен, бе надвиснал над кладата да падне. Астика рече. Царю избирам дар. Обрядът да спре и други змии в жарта, да не попадат. Погледна Джанмеджая момчето и начена с душа опечелена, до дъно огорчена. Преклонно ти се моля, момче, не дей го прави. Поискай диаманти, сребро поискай, крави, владения обширни на теб да са подвластни, но жертвения огън не искай да угасне. Астика рече, царю, ни злато, ни сребро желая, а да сторя на майка си добро, Отгибел да избавя и своите роднини, така че тая клада ще трябва да истине. Замоли Джан Меджая е отново и отново Астика да отстъпи, но той от своето слово. До край не се отказа, потомъко на Бриго. Брамините тогава извикаха. Дари го, че който обещал е на някой жрец набрама подарък, той го дава, назад пътека няма. Песен 25. -та. Астика прекратява жертвоприношението. Сута каза, Додето Джан Меджая даруваше астика, влечуги неброими се гърчеха в езика. Накладата, подобни на пламъци, самите различни по снагите и броя на главите. Едни – десетоглави, а други – седмоглави, а трети – петоглави. Дебели тънколяви и равни по размери на цял планински хребет пристигаха покорно в жарта да се изтребят единствено такшака на огнената клада застинал неподвижно, висеше, без да пада. Шонак каза, защо така се случи, жреци от род стъкнат такшака да не могат в жаравата да смъкнат. Сута каза, защото, що му висна сред дим и сред искри, астика му извика, и то трикратно, спри. След той вик, такшака застина, както прави пастират, озовал се сред стадото от крави. Тогава Джан Меджая по мъдрите съвети на своите брамини извика «Прекратете! Обряда! Нека бъде астика както иска, наситихме се доста и тъй от гибел змийска. И нека да се сбъднат словата на Зидаря. Угасва моята клада и моят гняв догаря. При тия царски думи, подсетния от блясък на кладата, от всички страни отекна плясък, надлани в знак на радост. Самият Джан Меджая, то стигър сред царете, доволен бе от края. На делото и всички брамини надари богато пребогато. В това число дори. Зидарят, който още в началото предрече, че млад брамин ще дойде на царя да попречи. Изпрати Джан Меджая момчето по закон и рече: Ще принасям наскоро в жертва кон. Елай жрец бъди ми. Сега носи си здраве. Астика съгласи се към къщи се отправи. И близките си свари от щастие обзети. Разказа им за всичко, смири им се в нозете. И всички оцелели от жертвената клада завикаха. Мадрецо, избирай си награда, защото твоят подвиг от плата заслужава каквато пожелаеш от змийската държава. Астика каза. Премъдрите брамини, аз тях и всички други, които ще разказват за моите заслуги, това да ги предпазва от вашите жила. Змиите казаха. Да бъде той, което астика пожела. Сказание за шаконтала. Сута каза. И той е разказ даже накратко преразказан. Предпазвате да нямаш пред змиите боязан. Влечу го щом се гледаш, издумай тия думи. Бъди щастлива, змио, не хвърляй се върху ми, защото за Астика сказанието зная. Тос, който ви избави от царя Джан Меджая. Закрилят ме словата за неговото дело. Помни, че вашето племе така му се е клело и тя ще си отиде. Не стори ли го тази, която те ухапе и клетвата не спази, главата й на много парчета да се пръсне, тъй както плод, отбрулен през есените късни. Това Астика стори. А после се ожени. Додето остарее, прекара дни блажени роди деца и внуци, след той премина в рая. Разказах ти за него легендата до края. Книга 1, Гейл, 353. Песен първа. Цар Духшанта заминава на лов. Вей Шампаян каза. Великият Духшанта владееше земите. От Варварската област до островите Мити, от пяната шумлива на морските талази, зад чието гръб и мане от бисери се пази през неговото време държавата порасте. Не беше се и чуло за смесване на касти. В рудника въртеше копач родокопачът. Селякът пък ореше, уверен, че го тачат. За честното му дело. Тога с мъжете млади стремяха се към строго умерени наслади. Не скитаха гладници, а всички бяха сити. И бяха непознато явление кръците, уверен, че премъдри управници го водят, не се боеше даже от болести народът. Валеше дъжд, редовно и раждаше земята по неговото време, реколта най-богата. Самият той бе силен и можеше мандара, планинската верига, изкорен да изкара. В стрелбата с лък и в боя с тежки боздогани, едва ли друг би могъл срещу му да се брани. По сила брат на Вишно, небесното светило с блясъка си даже не би го затъмнило и брат на океана, когато е гневлив и колкото земята той беше търпелив. Могъщият владетел, веднъж на лов за мина, препуснал посред свита от войни мнозина. Звънтяха боздогани, стърчаха остриета и слънчевия блясък дробяха на парчета. И викове войнишки я чаха извисени. Над свиленето конско и слонското мучене. И тропот на копита, на шини и главини, и гръм на барабани, и звек на раковини жените хубавици от дворцовите ложи следяха възхитени героя, който може. Вразите да отблъсва от своята държава, извънката си слава самин да изковава. От техните балкони цветята като дъжд се сипеха отгоре връз царствения мъж. И шестваше духшанта. И вред където мине, той биваше достойно възхвалван от брамини. На лов за антилопи духшанта се отправи народът го изпрати, желаяки му здраве, и върна се, когато монархът разреши му. Владетелят политна след той неудържимо. На своята колесница, съперник на Гаруда, разтърсвайки небето с препусканица луда. Изпря се най-подира доволен сред гората безлюдна, но на дивеч и хищници богата. Смотиха я духшанта и неговата свита. Тук рухне антилопа, а там сърна убита в тигрите, които наблизо са дошли, забива нож дух шанта, а в другите – стрели. Подгонени от пики, от мечове и сопи, лишени от водачи, стада от антилопи. Търчаха към реката, но тя пък беше суха. Измъчвани от жажда, ревяха да ги чуха. И жителите горски, тазвойните гладни започнаха да колят каквото им попадне. Животни прежаднели, посипейте голи, се свличаха, умрели преди да ги заколи. Ловецът, вече хищник. И лумнаха огньове. Войниците ядяха месата и сурови. Додето труп на дивеч разрязваха ловците, наведени над него, загиваха самите. От слоновете горски, препускащи на цели стада, ранени, бесни, от страх обезумели. Подобно тъмен облак, безбройни царски войни връхлитаха гората и сипвайки поройни потоци от желязо. Сред чийто водовърт, каквото завъртя се, намери своята смърт. Песен втора. Цар Духшанта търси светеца Канва. Вейшампаян каза. След дълъг лов Духшанта усети, че отпада и морен, гладен, с коня пресичайки ливада, попадна в друга местност. Просветнаха из нея от шелнишки колиби. И тутък си повея. Ветрец прохладен, който донесе аромата на цъфнали дървета ухаеше самата. Природа край подслона на старците блажени, огласена от песни на птици и жужене. На пчелен рой. Шторецът подсвирва ти от тука, от татък куковица за дълги дни ти кука. Не можеш да съгледаш крайта с обител свята дърво, което клони не свежда към земята. От тежък плод или пък от цвят и от пчели, а камо ли да зърнеш транаци и бодли. Сред тоя лес – подобен на райската обител, вървеше цар Духшанта, стрелец и покорител. На вражи пълководци и вражи градове. Полюшваха се клони и дъжд от цветове. Да се сипеше върху му. Дървета до небето се вдигаха на стража навсякъде, където. Преминаше Духшанта. А песен гласовита на птичи хор вървеше край него като свита лияните преплели въжета в плетки редки и спъстряха гората с водести беседки. Дървета, извисени над гъстата им стряха, като самото знаме на Индра шумоляха. Владетелят вървеше, зарадван, че намира отрада за духа си. Повяваше зефира, сгъстен от аромати и галеше стъблата. С любовен порив, сякаш да смъкне облеклата. От цвят и от тичинки, и скоро да положи избраната невеста в съпружеското ложе. Великият владетел и вражи порубител пред себе си съгледа от челнишка обител, по-хубава от всяка. В сребърен съсъд гореше вечен огън пред нея, а отвъд. Бълбукаше реката, в чието бистри вади и хищниците даже живееха без свади. Бе ласкава реката, като да беше майка. На всички земни твари отекне вик на чайка. И крясък на Маймуна се смеси с рев на мечка, промушила сред мрака на храстите пътечка. И слонове протътнат стопуркащи походки надолу, да наквасят хуботите си кротки. В реката лъкатушно край острови разляна, посипана отгоре от свят, дървесен като пяна. Пропяваха пауни, безумни от възторг в този кът, подобен на Божия черток. Навишно нараяна, край който Ганг протича. Над тоя ромон речен над тая песен птича. Се носеха молитви и химни на монаси, безгрешни от петите до белите си власи. И влезе цар Духшанта с душа пречиста в тая монашеска обител, приличаща на рая. На войните каза. Накрая на гората ще чакате, додето се срещна тук с брата. Мадрец на име Канва, потомък на Кашапа. И свитата замръзна, в покорството си сляпа владетелят забрави за своята умора, отличията царски свали и само с хора. Най-близки се отправи към святата обител да види там мадреца пустинник и блюстител. На висшите закони достигнал до победа. Над всички мирски страсти. Под химни от Ригведа, изпълнени достойно от вещи познавачи, великият владетел през прага му прекрачи. С прославени брамини бе пълен манастират. Четците своите химни редяха, без да спират, съгласно правилата, то тихо, то високо. Духът им бе безкраен, покорството, дълбоко. И стих от самаведа или от харваведа звучеше мелодично, така че двата реда. Се сливаха в приятна и неделима гама, и цялата обител бе сякаш дом на брама. Освен спевци на веди, служители на Бога бе пълно спознавачи на логиката строга. Додето царят бива владетел на държава, то философът има властта да разсъждава, доказва и отрича, сравнявайки нещата. На тях им бе учител по мъдрост Лукаята. В реч на философи, монаси, астролози, учители, прависти се вслушва дълго този. Цар, тигър сред царете, все люде, победили човешката суетност с духовните си сили. Връз пейки самоделни седяха те честити – не можеше духшанта с очи да се насити на тая сладка гледка. Откъсна се накрая, макар и с труд, от този същински кът от рая. И с близките си хора отправи се тогава в килията, която мадрецът обитава. Песен трета. Цар Духшанта среща Шакунтала и я залюбва. Шакунтала му изповядва историята си. Вей Шампаян каза, Съветниците свои пред тясната килия възпрядох шанта. Вътре надникна той самия, но нямаше го канва. Тогава пак почука владетелят и викна. Хей, празно ли е тука? При този вик от мрака на хижата изплава девица, като мрака самата черноглава. И хубава, тъй както богинята Лакшми. На царя поклони се и той се изуми, че расо на ученик такава хубост крие. Девойката му даде вода да се измие и питаше го вече за неговото здраве отде е той, какъв е и тук, какво ще прави. Изгледа и с нагата изяшна и висока владетелят и каза: О, чуй, лотос лока, Наричам се Дух шанта, владетел съм и воин. Светеца кънва търся, защото по-достоен. Ще стана, щом го зърна и духом по-богат къде е той, старец, най-праведен и свят? Шакунтала каза, баща ми е в гората да дири плодове. Почакай го, ще дойде по дир минута две. Вей Шампаян каза. Загледа се Духшанта към тая дивнобедра девойка, към която била е много щедра. Природата. Събрала ведно с усмивка звънка движения изящни, снага висока, тънка, очилокаво нежни, две листчета от лотос, и всичко той увито в смирение и кротост. Смотен от хубоста и, затрупая с въпроси, «Коя си, о красива отшелничко?» «Защо си?» Прокудена в гората с килиите, където веднага щом те зърнах, открадна ми сърцето, стани съпруга моя. Макар, че имам власт, не само над страната, но и над своята страст, пред тебе я изгубих стани ми ти съпруга. Сърцето ми до днеска не е желало друга. Не е търчало също така и по жените на моите подвластни или на мъдреците, а камо ли да дири жени от други раси. От ти, с бедра хуботи, откри ми се коя си. До днеска бях владетел, но днеска ме плени и роб съм ти, най-дивна от всичките жени. Усмихната и двойно от хубост заблестяла, когато го изслуша, отвърнаша контала. Владетелю могъщи, аз щерка съм на канва, светеца, който скромно в гората се прехранва. Изпод подвизи аскетски достигна до прослава. От него да ме искаш законът повелява. Очуди се духшанта. Но той, самозаточен, отдавна из горите живее непорочен. По-скоро би сгрешила самата добродетел, отколкото монахът за сласт да се е сетил. Не вярвам, че от него дошла си ти на свят. А инак се прекланям пред подвига му свят. Шакунтала каза. О, царю, неотдавна мъдрец, тъдява спря. Очуден, че светецът родил е дъщеря, разпитва го надълго за мене и тогава баща ми му разправи за моята поява. Каквото чух от него, сега ще ти опиша. На времето, когато достигнал слава висша. Мъдрецът вишва митра, чрез подвизите свои на постник и подвижник и нямало герои, които да се мерят с стоя вишвамитра, Бог Индра се оплашил, че в той се крие хитра. Ловка срещу него. Щом толкова изтъкнат светец се появява, то Бога ще го смъкнат. Светеца ще поставят на трона му висок. От страх, че Вишвамитра ще стане главен бог. Намерил Индра в рая псарата Менака и казал и Менака, по-хубава от всяка. Жена в моето царство – стори една услуга на своя Бог, каквато не ще му стори друга. Светецът Вишвамитра започва да ме дразни с това, че недостъпен за никакви съблазни, ще вземе да постави самия мен по тиго. Поръката ми слушай, иди и съблазни го. С кръшното си тяло, с блестящите очи, с каквото там си знаеш, но, виж го отлъчи, о прелесна Апсаро, от подвига му строк, че инак току видиш, че станал главен Бог. Менака рекла. Зная аз силата му, Боже. И ти самият знаеш какво в гнева си може. Не само светоста му, гневът му носи слава. Треперищ ти пред него, какво на мен остава. Той същият разлъчи на времето въсища с децата му любими. И все не се насища. Платта си да убива. Макар че беше воин, успя Брамин да стане и то такъв достоен. Той сам, за да се къпе, накара да заблика свещената река, която нарича се Кошика. Звездите той създаде да светят в небесата, започвайки с трите най-близо до луната. С една нога той може земята да раздруса, да хвърли световете сред огън и покруса, да срива планините от меру по-високи и даже да променя световните посоки. Как може като мене жена да го докосне, устата му когато издишва огненосни. Кълба, а пък очите излъчват светлина, по-силна и слепеща от слънце и луна. Светците с Бога яма от него са смутени, така как да не трепери момиче като мене, едва ли само хубост или усмивка мила пред неговата сила са сигурна закрила. Прати да дойде, богът на вятъра Марута, когато затанцувам, та дрехите над скута. Високо да ми вдигне. И богът Камадева помощник да ми бъде. А вятърът напева. На птици да донася и мириса на разни цветя, та да помага на моите съблазни. Бог Индра съгласил се и тръгнала Менака към Бишвамитра, който не знаел, що го чака. Песен четвърта. Шакунтала разказва за своето раждане. Шакунтала каза, пристигнала Менака пред хижата и плаха надникнала към нея. Съгледала монаха, заед да умъртвява греховното си тяло, от помислите плътски отвърнато изцяло. Край него заиграла и в същата минута натам се втурнал богът на вятъра Марута. Извлякал връз цветята на горската поляна сияйната и дреха от лунен лъч такана. Към дрехата менака затичала сърдита. Очелникът не зърнал усмивката и скрита. Снагата гледал само как прелесно се мята и прежната му сила потънала в земята. Усетил вишвамитра властта на Камадева, направил знак да дойде безупречната дева, която сякаш само очаквала му знака. И дълго вишвамитра с Апсарата Менака. Живели сред наслади, но всеки бил блажен и смятал, че било е един единствен ден. А псарата Менака, девойката от рая, родила Шакунтала Да, мен, под Хималая, по край река Малини. Изпълнила каквото било и наредило да стори божеството. Детето край реката съдбата си, да чака оставила и в рая се върнала менака. От хищници гъмжала безлюдната гора, тъптици връз, детето натрупали пера. И тъй от лешояди и зверове го скрили, въртели се над него, пазачи яко крили. Оттам мъдрецът канва, преминал и когато съгледал пеленаче, закриляно от ято, прибрал го, на светеца душата е добра. И почнал да го смята за своя дъщеря. Защото по закона Тос, който сътворява човешко тяло, който живота му спасява, или пък го отхрани, се смята за родител. Така мъдрецът Канва за щерка ме е считал. И аз като притатко пораснах тук, блажена пот, име Шакунтала. Песен пета: Шакунтала и цар Духшанта се оженват по обичая на гандхарвите. Духшанта я изоставя. Духшанта каза, Красавица, говориш добре като принцеса. Кажи какъв подарък от мен ще ти хареса. Венец от тежко злато, одежди златошити, за пръстите ти, перли, брилянти за ушите, елмази самоцветни, монети, кожи, гривни, безценни те самите и формите им дивни. Кажи, окръгло бедра, кажи, о непозната, красавица неземна и царството с хазната. Пред твоите колени сега ще поднеса, но само да ми станеш съпруга на часа. За мене ожени се по ангелския начин, от брачните обряди най-много той е тачен. Шакунтала каза: Почакай да се върне, о царю мой, баща ми. Не бива дъщерята родителя да мами, когато ще се жени, а той да я даде, че най-добре разбира кому, кога къде. В моминството бащата. След брака е мъжът закрилник на жената, на старост пък синът. И както не остава жената без защита, така за всичко трябва защитника да пита. И нищо да не прави сама по своя воля. За теб да се омъжа баща си ще помоля. Духшанта каза, баща ти милостив е към хищниците даже, нима на дъщеря си в нещо ще откаже. Шакунтала каза, но кротките брамини, когато гневни биват, от войните даже по яростно убиват оръжието тяхно, о царю, е гневът. Които го събудят, не ще се отърват. От него живи. Както жаравата обгаря ръцете ни и както със съд ни съди царя, и както ни обжарват на слънцето лъчите, и както индра може с гръм да запокити. Камада някой демон, когато се навъси, така са всемогъщи брамините с гнева си. Дух Шанта каза, «Красавица неземна, девойко шакунтала, Зачитам твоята скромност, достойна за похвала. Баща си уважаваш, но някои неща. От младост ти не знаеш. Душата е баща. Душата е приятел най-близък на човека. Душата ти щом иска, отдай ми се и нека. Съпрузи станем тука, където ни венчава с цветята си гората. Законът различава. Женит би осем вида, Женит за брамини, девойката, когато от своя дом премине. В другия без зестра. И следва бракът Божи при жертвени огън, тогава жрецът може. Съпруга да си вземе. А третият се прави, когато за жената мъжът е дал две крави. Четвъртата женитба се казва праджапати, когато дъщеря си семейството изпрати. В мъжов дом без откуп, а само благославя живота си да минат в съгласие и слава. При демонска женитба отдава се невеста на тоя момък. Който плати голяма зестра. По ангелския начин се женят тия млади, които се обичат и никакви обряди. Не ги обвързват. Даже не знаят о дома им. С теб като Гант Харви сега ще се венчаем. А брак по людоецки извършва се тогава, незаетата когато чрез бой се похищава. Откъщи и кратците в боя победят, или пък поголовно изтребят и родът при осмия изпитва любовникът възбуда да обладава спяща жена или пък луда, или съвсем пияна, и тъй я прави своя съпруга по закона. Най-низък брак е тоя. От първа до четвърта това са все достойни женитби за брамини, до шестата – за войни. На цар се разрешава и людоецки брак. А демонският бива за простия селяк. Девойка си красива, аз воин съм юначен съпрузи нека станем по ангелския начин. Шакунтала каза, щом тъй ни повеляват законите на Ману, то нека да се сбъдне и сливане, желано. От теб. Но ще изпълниш, о царю, моята воля. Родя ли син, да стане наследник на престола? Вейшам Паян каза. Съгласен съм. Отвърна духшанта и я хвана припряно за ръката. И брачно съчетана. Бе вече по закона щастливата двоица. Прославен цар и рядка девица-хубавица. Отивайки си, царят повтаряше «Ще пратя войска да те докара, красавице, в палата, че там не са видели от теб по-дивна дева. Не е на празна клетва, щом цар ти се заклева». Към столицата своя вървеше цар Духшанта и мисли, неспокойни му мъчеха душата. «Какво ли ще направи светецът, щом научи за туи, което днес с момичето се случи. Когато Канва влезе в своята обител, окри се Шаконтала от срам, но и не питал, разбра мъдрецът всичко в човешките души, той можеше да вниква и тук не сгреши. Свободна до недавна, седеше Шаконтала, рубиня на греха си, от свян поруменяла. За нейна не изненада, вместо да се намръщи, светецът се зарадва и тъй задума. Дъще, да завърши твоето време на детски лодории, когато дъщерята от таткото се крие. И с мъж се съчетава, и той е мъж е воин, законът се запазва, защото брак достоен. За воинската каста е ангелският брак. Щом му ти си драга, и той на теб е драг, то вие сте венчани, макар и без свидетел. Това въжи за воин, а двойно за владетел. Синът, когато дъще от царя ти зачена, ще стане цар на тая страна, увеличена. Нататък, докъдето бушува океанът. Връгът му ще отстъпва от паника обхванат. Когато отдалече войската му се гледа, и път ще му отваря към слава и победа. Въздъхнаха тогава и двамата, обзети от радостна възбуда. Измивайки нозете. На стареца, задума покорно шаконтала. От татко, цар духшанта за мъж съм си избрала и моля те на него, а също на ония, които са край него, отдай благословия. Отвърне Канва. Штерка, на стар баща любима, какъвто дар поиска, мъжът и ще го има. Поиска Шакунтала родът на цар Духшанта, все тъй да се прославя на войни с таланта, законите да спазва на вяра и държава и царството си вечно родът да притежава. Тогава Канва той е мъдрец над мъдреците, докосна дъщеря си, погледна я е в очите. И каза й, Царица си вече, остани рубиня на закона на верните жени. Песен 6. Шакунтала ражда син от Духшанта, белязан с Божи знаци. Вей Шампаян каза, когато цар Духшанта остави Шакунтала, започна да нараства от дългата раздяла. Тегата и в сърцето. А малко под сърцето нарастваше от царя заченато детето. Не спала, гладна, морна, тя чакаше с обида днес, утре да пристигне войска от четири вида. И с нея да замине при своя мъж в палата, тъй както обеща и тогава за отплата. Срещу мига любовен. Броеше дни, недели, сезони и достигна до три години цели. Тогава тя здоби се с невиждано отроче небето го обсипа с цветя, за да посочи, че той е рядка рожба. А Индра даже сам в килията пристигна и каза тъй, не знам, да има той съперник не само на земята. По смелост и по хубост, но даже в трите свята. Оша Кунтала, слушай, синът ти ще царува над всички земни люде. Богато ще дарува, жреците си, понеже сто пъти жертвен кон ще сложи пред ултара на висшия закон. Не само скъпоценен е омаз на своята раса, но народа човешки ще бъде той окраса. При тая реч на Индра от Божията стряха се сипеха букети. Гандхарите тръбяха. Небесните си песни. Под техните напеви танцуваха апсари, красиви райски деви. И другите аскети, живеещи в гората, се радваха задето на канва дъщерята, оставена самотна и бременна да страда, получи най-подире божествена награда. На своите другари тога си спрати Канва известие, че всички на празник ги приканва, готови да пристигнат и без да им обади. Изпълниха достойно кръщелните обряди. Синът на Шаконтала бе сякаш син на Бог. Красив, избели зъби, източен и висок, растеше много бързо, на неговите длани личаха кръгли знаци от някой бог чертани. С нагалово подобна, високо умно чело. На 6 годишна възраст това детенце смело. Преследваше бизони и лъвове и тигри, и слонове и вълци, додето окроти ги. И вържи ги наблизо край святата обител, където му дариха и прякор окротител. Към силата му канва прибави умовете. На всички мъдри люде чрез книги и съвети и виждайки, че вече момчето е готово. За царски сан с осанка, духовен ръст и слово, на щерка си, която го слушаше с боязан и с дума. Стана време да бъде той помазан. За княз и за редовен наследник на престола. Не може цар Духшанта да дава дума гола. Ти питаше се дълго защо го няма, Дего, вместо да се отправиш самата ти при него. Че длъжни са жените при брачните съюзи да служат най-покорно на своите съпрузи. С тела, с души и с думи, а ти прекара тук години, без да бъдеш грижовна към съпруг. Иди, за да му бъдеш от полза и в услуга, че близостта на Бога, учителя съпруга. И просто на добрия човек е благосвише. Тъй казват мъдреците и в книгите го пише. А щом отидеш, само законният съпруг да бъде в ума ти и никой, никой друг. Съпругата, която не е изневерила, небето я почита и дава и закрила, когато се нуждае. В мъчителни минути молитвите й биват от боговете чути. В нозете ми от сега се закълни за вярност към съдбата на верните жени. Към своите ученици, безпримерни аскети, обърна се мъдрецът и каза «Отведете!» В двореца Шакунтала с наследника на трона, белязан с Божи знаци, предвидени в закона. Почтената съпруга не бива да остава в бащин дом за дълго, че губи своята слава, от своя дълг отвиква, живот повежда друг. Водете я веднага при нейния съпруг. Разбрала контала, че всичкото и баща й го прави за детето, отвърна му, че тя е. Готова да замине покорно към двореца. И падна на колене, и кръг покрай мъдреца. Направи в знак на почет. Замоли го. Прости ми, ако ли с нещо, татко, уроних твоето име. Ако към теб била съм не винаги добра, прости, човече святи, на своята дъщеря. Светецът, сторил всичко за Божия угода, безсилен да надмогне човешката природа, зарони едри сълзи, солени и безмълвни. Не смогваше под него пръста да ги погълне. Песен седма. Шакунтала довежда сина си в двореца. Духшанта се отрича от тях. Слово на шакунтала. Вейшампаян каза: Пустинниците, дето живееха в коруби, и хранеха се с вятър, увити в кожи груби, и стемета космати или напълно голи. Преди на път да тръгнат, светецът ги помоли, порасна дъщеря ми в гората и си няма представа за земята широка и голяма, водете я грижливо през хълми и гори. Страхувам се, че може да се приумори послушните брамини потеглиха с поклон за към града, наречен с името на слон, повелиша контала с детето и което белязано без Божи поличби от небето. Сияйна, шакунтала пристигна от гората, която бе на царя от лов позната. И сякаш беше чужда. Доложиха на царя, че иска с него странна жена да разговаря. Въведоха ги вътре. Синът с лице и тяло блестеше като слънце, току сега изгряло. С контала, почете по закона покорно и смирено владетеля на трона и каза му: От царют на моя син, баща, дойдохме да изпълниш, което обеща. Да бъде по закона въздигнат и помазан синът ни за наследник на трона. С неприязан. отвърна и дух Шанта. Отшелница, а грешна. Макар, че си припомни къде и как я срещна, престори се и каза. Оскитнице злочеста, не помня да съм имала от тоя род невеста. Отивай си, додето си още невредима. Или пък, ако искаш, в прислугата ми има. За тебе място, тъй, че и тук остани. Изобщо прав ти пътя на четири страни. Когато Шакунтала изслуша тия речи, без малко на земята от мъка се не свлече. Облегна се безсилна на каменна колона самата в застина срещу трона. Очите и червени се втренчиха към царя. С поглед, който всичко пред себе си изгаря. Но болката надмогна, захапа тръпни устни и бързо овладя се връз него да не пусне. Убийствения огън на праведния яд, чрез който се сражава светецът в този свят. Срещу врага си, както войникът с Боздогана. Мълча една минута жената и подхвана. Отричаш, че ме знаеш, царю, но това са слова, да ги говори човек от долна раса, а ти, велик владетел на цялата държава, когато ме познаваш, не дей се унижава. Обратното да казваш, а не което трябва. Най-лош крадец е който душата си ограбва. В гората бях самичък, така ли разсъждаваш? И нямаше свидетел. Добре, но ти забравяш. За Бога Вишно, който в тебе обитава, навред те придружава и всичко наблюдава. Присъства, и отсъжда безмилостно какво е добро или погрешно в деянията Твои. И другите безсмъртни вървят по нашите стъпки навсякъде и виждат греховните простъпки. И Слънцето ни гледа, и гледа ни Луната, и Вятърът ни вижда, и вижда ни Водата, Небето и Земята, Деня, Нощта и Яма, Зората и Сърцето, та нищо скрито няма. Когато е доволно от Тебе Божеството, живеещо от Тебе, прощава Ти каквото сгрешил си по неволя. Но щом не е доволно и значито й, че твоето деяние е долно, не само не прощава вината ти, а даже на яма те предава, та зле да те накаже. Всевиждащият съдник от милост ще лиши онес, които имат безчувствени души, които се отмятат, и тях съдба еднаква с престъпниците грешни във ада ги очаква. Не ме презирай, дето сама при тебе и да когато ти съпруже, нанесе ми обида. И сам не си почете законната съпруга, достойна да намери при тебе участ друга. Защо ме пренебрегваш, владетелю, пред тая тълпа покрай престола? В пустиня ли ридая? Та моя плач не чуваш. О, нека се разкъса главата ти, духшанта, на сто различни къса. Ако не ми повярваш и в следната минута молбата ми към тебе остане пак не чута мъжът в жената влиза и ражда се отново от нея чрез сина си за дело и за слово. Зато и мъдреците нарекли са я джая. Покай се пред дума като тая. А пък синът избавя родителя от ада, където непременно бездетният попада. Спасители от ада наричат синовете. Пред теб застана твоят, а ти не го зачете. Съпругата е тая, която за уюта, на къщата се грижи през всякое минута.